Както винаги, първи в ефира ви казваме добро утро. Деня започва. Благодарим ви, че се събуждате в нашата компания. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Румен Йовчев, Иво Бързаков и Владимир Ковачев ще ви кажем всичко важно по света и у нас, в спорта и времето. Редактор на предаването днес е Надя Томова. Какво сме ви приготвили в днешното предаване, ще ви кажем след малко. Сега само ще ви издам, че тук ще бъде министър на правосъдието. За всичко това, което се случва в съдебната система, ще питаме Десислава Ахладова. Но за това малко по-късно, а сега акцентите в новините. Румене, здравей! Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Леко покачване на броя на новозаразените в страната с коронавирус. 10% отчита националния единния информационен портал. 121 са новите случаи, което, нали, прави впечатление, че не са много като бройка, но така иначе пък и тестовете не са. Да, 1207 са все пак взетите проби. Днес очакваме да пристигнат новите дози на Pfizer-BioNTech. 14 040 дози ще пристигнат в България. От света прави впечатление затварянето на летище Бен-Гурион в Израел. От полунощ до неделя, за една седмица в Израел, затварят летището за пътници. А в Нидерландия хиляди излязоха на протести заради ограничителните мерки. Вечерният час, който беше въведен там, само трябва да отбележи, че от Втората световна война там не е имало вечерен час. Добре, интересни акценти от днешния ден. След малко подробностите в първата за деня новини. Посвете у нас. Сега какво в спорта и въздравей. Добро утро на нашите зрители, добро утро, Хриси. В спорта за какво ще си говорим? Разбира се, за футбол, с сигурност, но първо ще погледнем и към нощта на шампионите, която излъчи големите победители. Ивайло Иванов, който се занимава с джудо, е големият победител при мъжете, Миглена Селишка при жените, така че ще обърнем внимание най-вече на това, но пък не може да избягаме от футболната тема, тъй като имаше доста интересни мачове. Атлетико Мадрид, например, Манчестър Юнайтед срещу Ливърпул, разбира се, това ще бъдат акцентите. Добре, ще ги чуем малко по-късно в предаването. Влади, с вятър и дъжд започна днешния ден на много места. Как ще продължи? Да, много е ветровито тази сутрин. Безспорно това ще бъде акцент в близките часове. Ще има действително и превалявания. Югозападният вятър е силен, има обявен жълт код за цялата страна в часовете до обяд. След обяд вятъра ще се ориентира от северозапад, ще започне застудяване, но и днес температурите ще останат по-високи от обичайните. Подробности след малко. Така започва днешното предаване. Останете с нас до 9. Министър Десислава Ахладова за приоритетите в правосъдието. Масово тестване на учители с антигенни тестове. Как ще се прави и какви са очакванията? След трагичния инцидент над Банско, каква е причината за смъртта на младия сноубордист? Коментарът на Планинската спасителна служба. Наживо разчистиха ли река Искър от буклуците? И още, как Асеновград се бори с нерегламентирани сметища? Тема по зрителски сигнал. Защо заради ремонта на околовръстното шосе безопасността на пешеходците в квартал Горубляне се оказва мисия невъзможна? Има ли ясни правила, които разграничават служебното от личното време при работа от вкъщи? Ще направим обобщението на темите по света у нас, Влади, с нещо, което и днес ще видим като подробности. За съжаление, е свързан с един трагичен инцидент от вчера. 18-годишен младеж, национален състезател по фри-райд каране извън пистите, загина затрупан от лавина в Пирин. Трагедията стана вчера по обяд в района на местността Бандерица. Загиналият младеж е карал в група, в която бил и треньорът му. Бил е напълно запознат с опасностите в планината и е притежавал цялата необходима екипировка. За съжаление, планината взе още една жертва. Не искам да коментирам в детайли въпросния инцидент. Просто ще кажа, че момчето беше с всички лични предпазни средства, като ербек раница, лавинен уред, предавател и всичко, което се носи в зимната планина, но дори те не успяват в много случаи да спасят живота. При повличането от лавината през рамките на ЕРБ границата на младежа се късат и това е само една от причините, поради която той не успява да се спаси. Улеите на връх Тодорка привличат търсачите на силни усещания. Съжаление, случват се често такива работи. Дори да се измисли закон за това нещо, не мисля, че ще има голяма успеваемост, понеже хората, които обичат този тип фрирайд, са много и... От Българската лавинна асоциация постоянно предупреждават, че точно тази местност е една от най-опасните.
проблем тук на курорта Банско особено е, че има адски лесен достъп до комплексен и сложен лавиноопасен терен, до който много лесно се стига. В момента трябва да сте изключително внимателни, защото днес цял ден духа изключително силен вятър. Ние вчера издадахме предупреждение. Вятъра прави така наречените снежни дъски, които се отключват изключително лесно и предизвикват всъщност, както видяхме, инциденти. Затова в момента с изключително внимание, изключително умно подхождите. От Планинската спасителна служба отново съветват скиорите да не подценяват планината и да практикуват зимни спортове само в обозначените за целта зони. Отново нарушение на заповедта на здравния министър. Над 120 души бяха установени след полицейска проверка в заведение в хотелски комплекс в село Медово край Поморие. Ресторантът е работил след 22 часа. Управителят на комплекса е заявил пред органите на реда, че става въпрос за изхранването на гостите. Около 23.30 часа с нощи купонът в този хотелски комплекс е прекратен от изненадваща проверка на полицията и РЗИ. Половината от клиентите напуснали обекта след появата на органите на реда. Днес никой от гостите на хотелският комплекс не признава, че е бил на партито. Не знам, не съм била в ресторанта с нощи. И от кога сте тук? От нощи, но аз... Вечеряхте. Вечеряхме си в стаята и си легнахме рано. Не съм била тук. Нямам представа. Ли? Снощи има обувенки тук. Нямам представа. Легнахте ли на вечеря? Не. Работи се заведението. Нищо не знам за въпроса. Съжалявам. По обяд, когато гостите на хотела трябваше да напуснат стаите си, полицията провери документите на всички влизащи и излизащи от комплекса. Безотговорност от страна на управители, на собственици, на това. От полицията в Бургас съобщиха, че продължават да установяват колко точно клиенти е имало в заведението, нарушено ли изискването за 50% заетост на обекта, както и дали всички посетители са били гости на хотелският комплекс. На управителя ще бъде наложена санкция до 2000 лева, а установените клиенти-нарушители ще бъдат глобени от 300 до 1000 лева. И още един случай. Собственик на заведение в Костандово пък стана първия задържан в страната ни за нерегламентирано събиране на много хора на закрито. Проверка на полицията е установила, че в неговия кафе-аперитив са се събрали да празнуват 36 души. Собственикът на заведение в Костандово престоя 24 часа в ареста заради нарушение на противоепидемичните мерки, заплашва го лишаване от свобода до 5 години и глоба от 10 до 50 хиляди лева. Петър Томанов обаче не смята, че е извършил нарушение. Знам, че не бива, просто не работеше с клиенти. Ние си работихме, защото имах повод. И семейно парти си направихме в тесен кръг. Обяснява, че заедно с роднини се събрали да отбележат личен празник. Вие бяхте ли? Бяхме. Значи просто едно събиране направихме и седно сме отрепали човек. Полицията получила сигнал за нарушението. Пристигналият патрул попаднал на група от 21 възрастни и 15 деца, струпани в тясното пространство на кафе-аперитива. Домакините на празника дори не са имали време да разчистят след внезапното прекъсване на нелегалното парти и ние можем да видим дори какво са консумирали. Още с влизането в сила на противоепидемичните мерки, всички собственици на заведения в Пазарджишко са били предупредени от полицията, че трябва да затворят за клиенти. И този собственик преди това е бил уведомен, че не е правомерно да работи предвид на наложените ограничения. На всички пълнолетни, присъстващи на празненството, ще бъдат съставени актове за нарушаване на заповедта на министъра на здравеопазването, освен за струпване на много хора и за неносене на маски на обществени места. След като от Pfizer, а след това и от AstraZeneca обявиха временно намаляване на количествата от доставките си на ваксини, председателят на Европейския съвет Шарл Мишел заяви днес, че Евросъюзът ще застави доставчиците на ваксини да спазват договорите си с всички законни средства.
Председателят на Европейския съвет заяви, че Съюзът ще изиска прозрачност от производителите на ваксини по причините, наложили забавянето на доставките за Европа. Първото съобщение дойде от компанията Pfizer, която се позова на необходимост от промени в производството с цел неговото ускоряване. Последва аналогично съобщение от AstraZeneca с обяснение за производствен проблем. Виждаме, че трябва да запретнем ръкави и да се борим за яснота по причините, поради които са обявени закъснения. Ударихме си мрък по масата и обявеното отлагане на доставките с няколко седмици се превърна в забавяне, а не отлагане. Имунизираните в Италия са паднали до 20-25 хиляди на ден при около 90 хиляди преди две седмици. Рим предупреди за нарушаване на договорите, сключени доброволно от компаниите производителки с Европейската комисия. Тази седмица страната е получила от Pfizer 29% по-малко ваксини от планираното. Спадът за другата седмица се очаква да е около 20%. Закъсненията, обявени от AstraZeneca, са още по-тревожни, посочи премиерът Конте. През първото три месече Италия ще получи едва 3,4 милиона дози от този препарат вместо 8 милиона, ако се потвърди 60% намаление. Европейската агенция по лекарствата ще се произнесе по препарата на AstraZeneca на 29 януари и Рим ще преработи вакцинационната си програма, след това обявиха италианските здравни власти. До сега в Италия са поставени малко над 1 милиони 300 хиляди инжекции. Над 40 хиляди са получили втора доза. И към другата международна новина. Западът продължава с острите си оценки около казуса с Алексей Навални в Русия. Председателят на групата на Европейската народна партия Манфред Вебер призова Евросъюза да накаже руския президент Владимир Путин с финансови санкции за ареста на опозиционера Алексей Навални. Близо 3500 арестувани в цяла Русия, 1360 в Москва и над 500 в Санкт-Петербург. Такива са данните на неправителствена организация след опитите на руските власти да осуетят националните прояви в подкрепа на Навални. Десетки хиляди в стотина градове от Москва до Владивосток поискаха свобода за опозиционния лидер, отявлен критик на Кремъл и борец срещу корупцията във властта. Тези колективни превантивни арести на демонстранти, които поставят под въпрос върховенството на закона, са недопустими. Намирам успеха на демонстрациите по цялата територия на Русия за впечатляващ. Подходът на Навални заслужава уважение. Той е дързък в действията си, допълни Льодриан по повод решението на опозиционния лидер да се завърне в Русия на 17 януари, след 5 месеца лечение в Германия заради вероятно отравяне с новичок. Репресиите срещу демонстранти хвърлят сянка върху диалога с Русия, започнат от френския президент Емануел Макрон през 2019, въпреки че този диалог остава необходим, посочи френския дипломат. Русия няма да се премести, географията е упорито нещо. Русия е наш съсед и трябва да обсъждаме с нея въпроси на доверието и сигурността, отбеляза Льодриан. Той повтори искането за освобождаване на Навални и яснота по опита за убийство. Решени сме да намерим начини за провеждане на форми на диалог, като в същото време оставаме изключително ясни и твърди по отношение на авторитарното отклонение, което констатираме. Външните министри от Евросъюза нямат право да избягват въпроса и да се ограничават до общи призиви, заяви лидерът на групата на Европейската народна партия в Европарламента Манфред Вебер. Той посочи, че Съюзът трябва да удари там, където ще бъде засегната системата на Путин, а именно да спре финансовите транзакции на вътрешния кръг на руския лидер. Прекратяването на проекта Северен поток 2 също трябва да остане на масата, заяви Вебер. Европарламентът тази седмица прие резолюция в тази насока. Съединените щати също настояха за освобождаване на задържаните демонстранти и журналисти и осъдиха грубите тактики на руските власти. Русия обвини Вашингтон в намеса във вътрешните работи по повод комюнике на американското посолство в Москва. В навечерието на протестите мисията призова американските граждани да избягват масови събирания и посочи конкретни места в руската столица. Министър-председателя Бойко Борисов и вчера настоя за позиция на президента Румен Радев по отношение на задържането на Алексей Навални. Той коментира, че отговора на държавния глава на призива му да каже какво мисли за ареста на руския опозиционен лидер е бил остър и е изчерпал всичко друго, но не и позиция. Коментарът Борисов направи при посещението си в Националния координационен център в МОСВ за контрол върху незаконния внос на отпадъци, наблюдение на язовирите и въздуха. Премиерът Борисов коментира, че в казаното от държавния глава вчера отново не е чул позиция за Навални. С нищо не съм го засегнал, за да може така остро да отговаря, освен да каже позицията си. Това е държавният ни глава, най-висшата инстанция. Да, не, няма да му се кара толкова. Не е страшно. Борисов припомни позицията на правителството за Навални и коментира част от вчерашното твърдение в отговора на президента, че Борисов не се бил трогнал от отравянето на Емилиан Гебрев. А нашата позиция на евроатлантическата демократичната общност е да бъде освободен.
Не чух позиция и по изгонените руски дипломати. Мисля над 6. Когато говори за Гебрев. А с службите в Великобритания ние много работим по тази тема. И тези, които минаха тогава, са обявени за персона на оградата. Ти речи, там се свършили всичко. Борисов смята, че когато са нарушени ценности, трябва да има позиция. И това не значи, че ние разваляме отношенията си с Руската федерация. Да, вътрешна работа. Вътрешна работа е безспорно, но ние, когато провеждаме избори, защо каниме наблюдатели от други страни да наблюдават изборите, за да бъдат абсолютно сигурни всички, че са честни, прозрачни и ясни. Коментарът Борисов направи при откриването на Националния координационен център в МОСВ за контрол върху незаконния внос на отпадъци, наблюдение на язовирите и въздуха. Премиерът поиска от екоминистъра да изготви справка за всички нерегламентирани сметища в страната. И да вземем да заделим едни пари, да пратиме да ги изчистят един път завинаги и после вече контрола да бъде жесток. Борисов смята, че изхвърлянето на отпадъци на нерегламентираните места трябва да се разследва като престъпление. Той изтъкна, че санкции ще бъдат налагани на всички, включително и на кметовете на съответните общини, които не упражняват контрол. До края на следващата година всички сгради в България трябва да има технически паспорт, който да удостоверява състоянието на конструкцията, енергийните загуби и други важни характеристики. Ново отлагане на крайния срок не се очаква. Техническите паспорти са задължени на собствениците на сградите и ако не се спази срокът, ще има санкции. Блок 213 в столичния квартал Младост е построен преди 40 години. В него живеят над 300 души. Документи за това кой и как е построил блока към днешна дата в община Младост няма. За сметка на това проблеми в годините не липсват. Започнаха проблеми в блока, разбира се, не само с течове, с покрива, с прозорци, с някои наводнения долу, с канализацията. Етажната собственост решава, че ще кандидатства по националната програма за саниране. По нея идва и финансирането за техническото обследване на сградата. Подадахме всички документи, което беше много работа в продължение, почти на половин година, подписи, събиране, умуване с живущите, ма какво, ма що, ма как, едно недоверие от тяхна страна. В ситуацията на блок 213 се оказват много от сградите в България. Те нямат нито технически паспорт, нито необходимите за него документи. Тези блокове са строени в комунистическия, така да кажем, режим, в който голяма част от документацията е загубена. Идеята на паспортизацията на сградите е да се види какво е състоянието на сградния фонд. Първо вели за конструкцията на сградата, кога е построена, какъв е бетона, какъв е типа на сградата. След това се започва да се описват всичките сградни елементи, т.е. какви прозорци, как са подредени, дали са подменяни през годините, какво е състоянието им. Отделно с това отиваме вече на ниво хидроизолации на покривите, дали те са компрометирани, дали трябва да се направят. По закон, изготвянето на паспорт на сградата е задължение на нейните собственици. Ако те не го изпълнят до 31 декември 2020, 2022 година, следват и санкции. Санкциите за юридически лица са между 1000 и 10 000 лева. Предвидено е там, където не са възложени, кметовете да възложат изготвянето на тези паспорти и след това по някакъв начин да се съберат парите. Според експерти, техническото обследване на една сграда струва между 3 и 10 лева на квадрат, в зависимост от това колко от документите и са налични. Енергийния и техническия паспорт стават неразделна част от сградата при имотни сделки. Крадците се адаптират към коронакризата, прехвърлят се от недвижимото към движимото имущество. Коронавируса намали домовите кражби, защото хората са постоянно вкъщи, но от полицията предупредиха, че се увеличават кражбите на части и вещи от автомобили в София. Люба Пранчова паркира автомобила си в локалното платно на булевард Цариградско шосе. Разбира от преминаващ полицейски патрул, че колата е разбита. Сварихме колата си с счупен прозорец. Единственото, което са могли да откраднат от нашата кола, е радиото. Оказва се, че тук често разбиват коли, а за зачестилите случаи живеещите споделят във Facebook група на квартала.
Поне 5-6 човека писаха, че наскоро им се е случило. Лаптопи, ако някой си остави телефон. Някой беше написал, че са му откраднали стотинки от автомобила. Освен вещи, зачестяват и кражбите на катализатори от колите. Устройството превръща някои от най-отровните отделени вещества от двигателя в по-безвредни компоненти. Цената втора ръка може да достигне 300 лева. Катализаторът съдържа и тънък слой от ценни метали, като платина, палади и роди, чиято цена нараства драстично. Миналата година от СДВР отчитат спад при кражбите на коли с около 15%. Всеки ден в София по двама шофьори остават без колите си. Кръците се насочват основно към среден клас автомобили. Новите технологии и защити не са проблем за българските групи. Средният клас автомобили се разглобяват за части най-често в околностите на София. При новите и по-луксозни коли кражбата се планира предварително и се извършва по поръчка. Използват се технологии, с които се прихваща сигнала от ключа на колата. Те са две устройства, което едното е по принципа на ретранслатор. Предава сигнала на човека, който е до автомобила с друго устройство и по този начин самия автомобил разпознава, че все едно оригиналния ключ е до него и отключва и запава същевременно автомобила. Времето, за което един автомобил с такова устройство може да се открадне, е буквално за секунди, по-малко от 10 секунди. Следите се заличават бързо, тъй като документите за регистрация са подготвени предварително. Използва се и кола двойник. Идентификационният му номер се заличава след кражбата и на негово място се напасва номера на тази регистрация, която вече е най-често тоталка от автомобил, който е в чужбина, внесен в България, и с тези документи, вече с интервенция в рамата, този автомобил се регистрира успешно на пазара и в КАТ. Колата двойник обикновено се продава на половин цена. Комплектът фалшифицирани документи на черно струва около 2000 лева. През 2020 от МВР са разбили няколко депа в района на София, където се разкомплектоват автомобили и се правят двойници. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас и след това, защото заедно ще направим преглед на социалните мрежи. Министър Десислава Ахладова за приоритетите в правосъдието. Масово тестване на учители с антигенни тестове. Как ще се прави и какви са очакванията? След трагичния инцидент над Банско, каква е причината за смъртта на младия сноубордист? Коментарът на Планинската спасителна служба. Наживо разчистиха ли река Искър от боклуците? И още, как Асеновград се бори с нерегламентирани сметища? Тема по зрителски сигнал. Защо заради ремонта на околовръстното шосе безопасността на пешеходците в квартал Горубляне се оказва мисия невъзможна? Има ли ясни правила, които разграничават служебното от личното време при работа от вкъщи? Време да погледам и към социалните мрежи. Изпращате ни вашите сигнали на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. И в днешното предаване ще ви покажем именно някои от нещата, които започнаха и като проверка нашите репортери. Така че продължавайте с сигналите си. Има защо. И именно с един сигнал от Благоевград ще ви покажем сега, който няма да ви изненада. Не е нещо, което не сме виждали и на други места. Ева Пиринчева, улица Крушево, два дни тъмнина, пише тя. И ето и сами може да видите, т.е. нищо да не видите от тези снимки, именно по тази причина. Виждате, че е тотална тъмница. Не знаем каква е причината, може би временна някаква повреда, тъй като не се уточнява и дали се работи или не по този сигнал. Затова я го показваме. Надяваме се, че тази вечер хората, поне там на улица Крушево, вече ще имат осветление. Тази жена най-лесно да се звъне в електроподаването на улицата и да се разбере дали има някакъв проблем. Да се надяваме, че го направи. Този проблем, да, сме го имали на улицата. Също то не беше проблем за мен. Поне, но по-възрастните хора, така за тях е проблем, но за децата не е, като когато играят особено на криеница. Но редовно се случваше лампата да не работи на нашата улица, нямаше проблем.
Е, баща ми е извънваш или някой съсед? Е, ако една лампа, сигурно не е такава драма наистина. Виждаме обаче, не, приятно, че... Разбира се, и особено зимата, когато така и нощта, тъмните числа преобладават, разбира се, опасно е, може човек да се спъне, може да... Точно така. Да пропадне в дупка, да, която да не очаква чета. Преди малко казахме и за престъпността, така че да не им даваме идея на... Иначе, криминалния контингент, знам, но да. Знам, децата вече играят на такива игри, за които ти говориш. За съжаление... Да ти кажа, доста забавна беше тази игра. Е, да. Така беше, но вече са повече с таблети и други такива... Търсиш го, той се е прибрал вкъщи да яде. Така, аз ви предлагам да останем в Благоевград. С още нещо, което видяхме в групата Забелязано в Благоевград от Евелина Христова, село Хърсово. Старата песен на нов глас. За поредна година коли на Горското превозват дърва през махалите, двояци и Хърсово. Резултатът е път с коловози до 50 см, нарушени водостоци, блъснати огради и затруднен достъп до имотите. До кога селата ще бъдат обект на подигравка от така наречените управляващи? Пише тя и ето и снимките сега ще ви ги покажем. Не знам дали има друг вариант откъде колите на Горското да минават, разбира се. Така иначе това са селски пътища, които обичайно не са в добро състояние. Друг е въпрос е сега тук наистина, ако те са причинили примерно от падането на тази малка ограда, дали това е редно или не, но за хората, живеещи там, е проблем. Ето виждаме Владимир Николов малко по-долу в коментар, пък пише за друг случай. Пътя от село Стара Кресна до махала Дяковци, отново в Благоевградска област, в окаяно състояние. То даже от дадените снимки не можем да разберем въобще има ли пропаднал път. Пропаднал, да, пропаднал път. Но някак си и предишния така в Хърсово ли беше селото, да, за съжаление, плачевно. Трудно може да се нарече път. Просто някакви следи оставени. Челен път, така, да, на жаргон. Много често коментирате нашите зрители, че показваме подобни сюжети от квартали на големи градове и не само, а пък ситуацията в селата никак не е по-добра. Там също живеят хора, плащат данъци и искат естествено условията им да са добри. Та затова продължаваме и тази серия с показване на такива села, именно за да обърнем внимание и на властите, че трябва да отделят и средства, а и да правят план, да, как и че хората могат да се оправят. Да си спомня, че там не живеят втора ръка хора. В точно така. Отиваме обаче в Русе сега, за да ви покажем ето това. Сигнал отново. Не, това е Бургас. Бургас, да. Това е Бургас, не от Русе, което иска да ви покажа. Малко по-късно ще ви покажа. Добре, върнахме се на Русе. Грозна гледка от Киев, Русе. Да. Грозната гледка е в Русе, пише Хюре Мехмед, Забелязано в Русе. Видяхме, продължават проверките за отпадъци по големите реки и язовири в България. Малко по-късно ще видим как продължава почистването и дали вече приключи почистването край Своге. Но и това, което прави впечатление тук отново, наистина можем да обърнем внимание. И сега с вятъра влади тази нощ, със сигурност хората, които те първи им предстои да излязат навън, ще видят каква красота е по улиците и тротуарите с нейлонови турбички, какво ли не. Там са се оказали по някакъв начин тези отпадъци. Ето го Бургас. Това, което първо ви показахме. Сигнал до общината. Пускаме клипа. Спукана тръба. Въпросът на какво е това на... И виждате около, около какво се случва, но това е някаква авария, очевидно. Възползвам се от това, което каза Иво. Надявам се, че има наистина и отправен сигнал и обаждане до отговорните институции. Бургаски минерални бани се разиграва действо в парка. Тръба под моста, който се намира на входа на самия парк. Да, защото ако пишем само по социалните мрежи, не знам дали ги следят чак толкова задълбочено. Дали има човек, който реално само на сигнали от социалните мрежи. Когато... Ако няма, е хубаво да има. То очевидно да, там на мястото вече. Така да, отбелязана. Да. Михаил Танасов подава този сигнал във Фейсбук. Не знам дали и отправи някъде другаде, но пък го показваме и в ефир, та да се види. Сега си мисля, че отиваме в Пловдив и с нещо, което ти ще ни покажеш, Румен. Да, Забелязано в Пловдив. Снимка на Пламен Карамански. От тук поне така му виждам името. Вчера в Пловдив беше доста така. Температурите достигнаха хубави стойности. Така пролетни. Високи бяха. Пролетни, топло беше.
Аз самия излезнах, тъй като заведах малкия да кара кънки на ледената пързалка. На главната улица беше невероятно стълпотворение от народ. Имаше снимки в социалните мрежи, качени от главната, но това е гребната база, която също доста често показваме, но също любимите места за разходка на пловдивчани. По време на коронавируса, виждате това, според мен тук не се спазват никакви норми, за съжаление. И дересто обаче как пловдивчани продължават да не са така сред отличниците в... В кавички. Да, в кавички. Но... Да се постарат повече. Топлото време определено изкара доста пловдивчани вчера на разходка. Дали се спазваха мерките, вие сами може да прецените. Да, то вече е това въпрос. Трябва да продавам и хората. В крайна сметка им е дошло и на тях психически... Дано си починали, сега пак ще ги прибираме за студяването. Те за това са се възползвали от топлото време, докато може, защото се знае, че нищо не е толкова постоянно през януари, така че е хубаво да се възползвам от топлото време наистина при спасването на мерки за сигурност. Това отново е забелязано в Пловдив, тъй като обичаме да показваме така животни в градовете, които безпрепятствено се движат. Там сте бременските музиканти, брат. Кое е животно полетя в Пловдив, което... Това е в посока... Това е близо до бившите, някогашните турски гробища на града, посока към Столипиново. Явно коня наистина го прибират, защото все пак има до него... Кой кого прибира, обаче е въпрос. Аз за това се замислях. Кога го прибира? Е тук обикновено е голям трафика, но когато е снимано, явно е вече така... Няма нощно време, няма голямо движение, но тук има голям трафик по принцип през деня. Да. Има интересни коментари, може да ги видите в групата Забелязано в Пловдив. Обяснение това в какво... групата Видяно в София вчера, да. Пасивна агресия. Не всичко е за дракопъра. Сега, първосигнално си мислим, че някой облепил колата, но ако се загледате, това са лищите налепени отвътре. В интересна истина, аз съм виждал нещо подобно като обяснение в Любов за рожден ден. Да. По принцип на цялата кола. Доста, така да кажем, работа трябва да хвърлиш, да го направиш. Ама защо отвътре е сега въпроса? Кой си ги... Той има послание на тези лищите, така че явно е свързано с сърчица, точно с рожден ден. Да. И някакъв друг повод. Но доста оригинално, поне според мен, е интересно. Мисля, че заглавието беше не става само с ЗДР, ко да, правиш, да, нали? Да, нещо... Копъра, точно. Аз съм опасила. Добре, може да направим и една такава тема. А може нещо да си... Значи собственик на този автомобил може да си набелязал някакви неща, които трябва да свърши през деня. Не. Виждаме сърчица, виждаме липсва. Според мен точно, да кажем, примерно момчето или момичето в случая, знае ли човек, кой на кой е оставил това послание, защото ти трябва да имаш ключ за тази кола, за да мога да го направиш от вътрешната страна. Но съм го виждал от външната, между другото, и беше доста така във формата на сърце и така нататък. Доста иновативно. Според мен поне... А идеята може ли така да се движи автомобил из целия град и да се демонстрира тези чувства, където спре на стофар, да се прочете от пешеходци, минувачи. Да, защото ако отвън могат сега, да падат всички и от така тези чувства, значи са съкровени и те са си между двамата души. А, да, който го е направил това, точно това ми предвид, че са само между двамата. Едва ли ако ще застане да ги чете един по един тези лищчета? Освен ние, например. Освен ние. Плюс това... Да. В интерес на истината, ако се намира и на тази улица, на която нямаше осветление, няма да му се получи много добре. Абсурд. Е, това беше в София. Да. Поне в групата Забелязано в София. Така, а това откъде е? Тук предполагам, че е Влади вече. Това, ако е мое видео, ще си призная, че не знам откъде е, тъй като не пише. Ага. Но всъщност, то тръгва ли това видео? Но очевидно има някакъв проблем. Да. А то било снимка, ми казват колегите, Влади. Това е снимка ли? Да. Да, само, че не би трябвало да е това снимка. Тя не излиза, да, може би. Трябва да излезе фактически това, което е смисъл от снимката. Да, добре. Ето, виждаме сега видеото, за което не съм съвсем подготвен, тъй като не намерих информация откъде е. Тук и звука ще трябва да ще допринесе видях, че беше ситуацията. На иврит изписано нещо, така че може и да е в Израел. Това е много интересно. Всъщност това е бърз каданс на буря. А. Общо взето това е. Интересното беше по-скоро миналата снимка. Дали може да направим още един опит да я включим, защото много интересно. Що пък така е? Не знам, Влади.
Може да се е махнали, защото и това се е случвало понякога. Как знаеш, тъй като е много интересно. И сега ще ви подготвя за следващия сутрешен блок. Ще ви да, покажи ни я тогава, защото не си. Специфичен вид мълния, рядко срещан. А, добре. Ето сега една тема, която, уважаеми зрители, няма как да не сте видяли в Фейсбук, социалните мрежи изобщо. Тези дни и след церемонията постъпването в длъжност на Джо Байдън, естествено, главните действащи лица приковаха вниманието, но и Бърни Сандърс. Сенатор Бърни Сандърс, който участваше в президентската надпревара преди 4 години, се появи облечен в спортно сиво яке и атрактивни плетени ръкавици с един пръст. И оказа се, че те са му подарък от учителка в Вермонт, която рециклира стари пуловери и ги превръща в ръкавици. Доста шеги и въобще поведението му на цялата церемония предизвикаха и колажи в социалните мрежи. Ще ви покажем само някои от тях. Къде ли не го поставиха? До депо. Бърни Сандърс, така че доста изобретателни бяха някои от потребителите наистина. Много потребителство. Самият той наистина и визията му прокриди от най-големите знаменитости в света да създаде тези забавни и публикации в социалните мрежи. На много-много места го видяхме в различни епохи и в различни ситуации, както виждате. А сега ви предлагам да видим и следващия репортаж именно за това как все още се коментира неговата визия. Бърни Сандърс, на 78, сенатор-демократ, два пъти номиниран за кандидат-президент на Демократическата партия и два пъти не успява да стигне до финала на надпреварата. На церемонията по встъпването в длъжност на Джо Байдън е от високопоставените гости. Камерите го подминават, но не и обектива на Брендън Смиловски, фоторепортера на Франс Прес. Снимката се превръща в сензация за часове. Дизайнерските туалети на останалите гости бързо са забравени. Но облеклото на Бърни Сандърс провокира лавина от коментари и колажи в социалните мрежи. Защо бях с тези ръкавици ли? Защото ние във Вермонт знаем какво е студ. За нас не модата е важна, а да ти е топло. Историята донесе и неочаквана слава на начална учителка от Вермонт. Жената изпляла ръкавиците от рециклирани пуловери и преди 2 години ги подарила на Сандърс. Това беше просто един малък подарък, но никога не знаеш каква сила могат да имат подаръците. Снимката казва всичко за Бърни Сандърс, обяснява фотографът. За сенатора от Вермонт това беше един обикновен работен ден. Реакцията му на цялата история също разкрива много за него. Бърни Сандърс обяви, че пуска в продажба с благотворителна цел суичери с сензационната снимка. Здравейте, това е предаването Деня започва с важни теми и в днешния понеделник. Нова доставка на ваксини от Pfizer очакваме днес. На 1 февруари ще има още една доставка. Така здравните власти у нас очакват да бъдем компенсирани за по-малкото получени при предишните доставки. Но още по темата сега от Татяна Йорданова. Добро утро, Татяна. Добро утро, Хриси. 14 040 ваксини на Pfizer и BioNTech вече пристигнаха тук от логистичния център. Те ще бъдат разпределени към всички точки в страната, където могат да бъдат съхранявани. Знаете, те трябва да се съхраняват на температура от минус 70 градуса. Освен това, както и ти каза, на 1 февруари очакваме още 35 хиляди дози, през февруари 83 хиляди дози, а през март 104 хиляди. Миналата седмица
по същото време отново тук посрещнахме ваксините на Pfizer. Те трябваше да бъдат 35 000, оказа се обаче, че са наполовина на очакваната бройка. Това естествено, това забавяне на ваксините не беше само за България, за всички страни в Европейския съюз. От Pfizer поясниха, че това забавяне ще бъде наваксано и именно днешната доставка е една от компенсациите. Очакваме малко по-късно тук да има брифинг на главния държавен здравен инспектор и на изпълнителния директор на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, така че очаквайте нашето включване с повече подробности. Благодаря ти, Татяна. Точно така, брифинга се очаква да е около 8:30. Ще ви го покажем на живо, как пристигат ваксините и всичко, което ще ни кажат главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев и шефа на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. И сега към другото важно, което се очертава да се случва и от днес. Как учениците ще се върнат в класните стаи, кога и дали ще се вакцинират учителите и за започването масово тестване на учители. Ще говорим сега с Янка Такева. Добро утро, госпожо Такева. Добро утро на вас и на зрителите на БНТ 1. Сега ли е времето според вас да започне това масово тестване на учителите? Не закъсня ли то? Аз смятам, че закъсня малко, но винаги стават нещата така, както трябва да се съобразяваме и с времето, и с възможностите, и с пристигането на ваксини, и с осигуряването на тестовете. Така че всяко нещо идва с времето. По изследване на Синдиката на българските учители, 38% от учителите и от непедагогическия персонал са готови да се вакцинират, а над 60% от учителите и непедагогическия персонал по нашите изследвания са готови да си направят антигенни тестове, за да се видят как и по какъв начин е здравословното състояние, има ли прекарали коронавирус. Аз не искам да ви кажа, че Синдиката на българските учители има фонд не си сам в COVID-19. До петък подписах над 600 платежни нареждания за изпращането на паричните помощи към колегите. Има много колеги, които болетуват на крак без да бъдат приети в болница или на домашно лечение. Така че е крайно необходимо и антигенните тестове, за да няма скрити заболявания и ваксините в българската образователна система. А как тогава се обяснявате, че не са малко вашите колеги, които не желаят да се тестват, имат и доста скептично отношение към ваксините? Разбира се, че винаги има едно колебание. Може би има и едно малко влияние от всички тези антиваксинни информационни системи, които се проведаха в България. Но български учител е изключително интелигентен. Той преподава науките, не може да формира в децата умения, отношения към здравето, към здравно образование, здравна култура, здравно възпитание. Самия той да проявява такива негативи, така че съм дълбоко убедена, че на морала на български учител няма да позволи да влезе и да застраши в класната стая или в групата в детската градина, както и на непедагогическия персонал, здравето и живота на децата, учениците и оттам вече на родителите и на цялото общество. Очакваме да се повиши този процент. По моя молба проведахме една среща с министър Ангелов, министър Вълчев и доцент Кунчев. Уточнихме как и по какъв начин ще се извършва логистиката при антигеновите тестове и при ваксината. Ще се направи една такава връзка, логистика между РЗИ-тата и регионалните управления на образованието по региони, ще се използват медицинските кабинети в училищата и в
детските градини, медицинската сестра и лекаря там, където са в училищата и детските градини, ще участват. Ако трябва, екипи на РЗИ ще посещават училища, както и ще се ползват най-различни здравни пунктове, които ще обхванат цялата страна, но на първо място ще започна от Пловдив, след това Бургас, след това другите региони. И понеже София е много всеобхватна, работят над 24 000 работещи в системата за средното образование от детската градина до 12-ти клас в град София. Безспорно и тук ще се насочат много усилия в тази посока, но както и вие казахте преди малко, чакат се ваксините да дойдат, за да може да се осигури едновременното ваксиниране в много региони в страната. Ние ще продължим нашия разговор с вас, но аз ви предлагам сега да видим и на практика как ще се случат и се случат нещата. От днес започва тестването за коронавирус на учителите, разбрахте, и на педагогическия персонал. В област Благоевград също така, във всички учебни заведения вече са раздадени необходимото количество антигенни тестове, които са предоставени от РЗИ. Каква част от работещите в системата на образованието в Благоевградско ще се тестват и каква организация направена в тази връзка, ще разберем сега от Йорданка Бакалска. Добро утро! Добро утро! Ние се намираме в медицинския кабинет на Пето основно училище в Благоевград, където от днес преподавателите и не педагогическия персонал ще имат възможността да се тестват. Тестването ще бъде извършено от медицинско лице, което тук на място, което е преминало специално обучение и е напълно подготвено да извършва подобна, ако може да се нарече, манипулация. Каква част обаче от заетите в сферата на образованието тук в област Благоевград ще преминат през това тестване и как ще протече самия процес, ще попитаме Ивайло Златанов, който е началник на регионалното управление на образованието тук в Благоевград. Господин Златанов, на национално ниво излезна статистика, че между 40 и 50% от преподавателите и непедагогическия персонал за сега са изявили желание да се тестват. В област Благоевград каква е картината? За област Благоевград картината е, че 69% от педагогическия персонал на територията на областта са проявили желание да бъдат тествани и съответно 71% от непедагогическия персонал. По мое виждане, сравнително високи нива и трябва да кажа по отношение на организацията. До края на петъчния ден всички тестове бяха предоставени на директори на училища, така че понеделник, вторник, сряда по изключение тестването ще бъде осъществено, имайки предвид, че и обучението на медицинския персонал на територията на всяка от една образователна институция премина обучението или имаме тестовете, имаме обучени медицински специалисти, имаме го желанието в по-голямата част от страна на педагогически и непедагогически персонал. До вторник, сряда очакваме резултатите по отношение здравния статус на всички хора, които преко или косвено участват в образователния процес на територията на област Благоевград. Ще бъдат обхванати и учебните заведения от малките населени места, нали? Така, имам предвид села и по-малки общини също на място ще се тестват. Общо 125 институции на територията на областта, в това число 120 училища, 3 центъра за специална образователна подкрепа, едно самостоятелно ученическо общежитие и център за подкрепа процеса на приобщаващото образование. Всички 125 институции. От Министерството са свършили работа по организацията. На място обаче какво ще се случва, ще ни каже директорът на Пето училище. Трудна ли ви беше самата организация? Какви са настроенията сред вашите колеги? Добро утро. Мисля, че всичко ще протече изключително организирано и нормално. В нашето училище над 80% от персонала са заявили желание за тестване и в последствие за вакциниране. Тези, които са извън списъка, това са хора, които в скоро време прекараха COVID или имат други сериозни придружаващи заболявания. Започваме още днес. Колегите чакат, питат кога ще започне, как ще се организира. Изготвили сме график, като най-напред започваме тестовете с колегите, които днес, които тук присъстват.
и обучават учениците от първи до четвърти клас и след това по график започват да идват колегите, които провеждат обучение в електронна среда след приключване на часовете по график. Добре, благодаря ви. Госпожа Чимева е един от преподавателите, които в предварителен разговор ми каза, че е направил вече подобен тест, но въпреки всичко ще се тества отново, нали така? Добро утро. Аз съм прекарала вече COVID, имам изградени антитела, но смятам, че трябва отново да направя теста, тъй като имаме ежедневен контакт с децата. Чухме за това, че COVID в някои случаи може да измени своето въздействие върху организма и би могъл отново да причини някакво заболяване. Смятам, че е отговорно, когато всеки един от нас реши, избере правилното решение, нали, да се вакцинира или не. За себе си аз решавам, че ще се вакцинирам. Добре, благодаря ви. Сега нека погледнем обаче на място, както вече споменахме, тестовете вече са пристигнали в учебните заведения в областта. Да ни кажете, трудна ли е самата процедура? Би ли затруднило едно медицинско лице да я извърши? Не е трудно, защото ние сме обучени, така че всичко е наред. Няма проблеми. Нещо по-специфично има ли, от което би трябвало да се притесняват вашите колеги или пък някакъв така съвет да им дадете да бъдат спокойни? Трябва да бъдат спокойни, защото това е тест, който антигенен тест. Материал се взима от ноздрите на носа, малко по-дълбоко и се прави съответният тест. Имате ли информация по колко колеги на ден ще тествате вие? Еми, зависи колкото дойдат. Ще ги бъдат прияти. Няма проблеми. Така че... 15 души. 20 човека най-много. Толкова ще са. Да. А самото тестване ще продължи колко дни? До 3 февруари. Това е разпоредбата на РЗИ. Много добре. А лично вие притеснявате ли се като човек, който ще бъде в пряк контакт с лице, което не знаем какво му е здравословното състояние все пак? Не, защото сме екипирани, имаме маски, ръкавици, дезинфектанти, така че няма проблеми. Добре, благодаря ви. Господин Златанов, да се върнем обратно към вас. Резултатите от тези тестове ще дадат ясна картина каква е обстановката относно здравния статус на преподавателите в сферата на образованието в Благоевград. Ако се окаже, че има така брой, който не сме очаквали с заразени с COVID преподаватели, може ли да реагира системата? Тоест, има ли хора, с които да бъдат заменени? Категорично да, имайки предвид опита, който сме натрупали през месеците март, април, май, след това, след стартиране началото на учебната година, имаме готовност за реакция. Така ще пожелая да но здравният статус е такъв какъвто трябва на всеки един от ангажираните в обучението на учениците, т.е. колегите да са здрави. Там, където се случи заразяване, съответно предприемаме адекватни действия. Карантиниране съответно на колегата учител, колегата от непедагогическия персонал и съответно действие по отношение преминаване, да речем, по изключение в електронна среда от разстояние, но тук ще търсим съдействието, както и до сега, на експертите от регионална здравна инспекция. Но отново казвам, имаме готовност да реагираме при каквато и да било ситуация. Добре, благодаря ви много. Както стана ясно, днес започва тестването с бързи антигенни тестове на преподаватели и непедагогически персонал в област Благоевград. За сега голям брой преподаватели са изявили желание да го направят. Какви ще бъдат резултатите? Ще разберем обобщена картина в края на седмицата. Благодаря ти, Йорданка. След малко ще погледнем и към други области на страната, как ще се случват нещата, но отново сега предлагам да продължим разговор с Янка Такева. Госпожо Такева, може ли да се използва това тестване, например, сега масово на учителите, за да се взимат от тук нататък решенията на регионален, а не на национален принцип, след като се види каква е общата картина в страната? Да, разбира се, това е изключително важно, защото работата на учителите е високо стресогенна,
Ние непрекъснато правим изследване за здравословното състояние на учителите. Имаме над 4000 учители, които имат телкове. За тях е задължително, според мен, тестването и вакцинирането, защото това ще ги предпази от тяхните хронични заболявания. Така че това ще даде и една възможност да се вземат решения кога, как и по какъв начин трябва учениците, които вече 10 седмици са на дистанционно обучение, да влязат в класните стаи. На срещата с министър Ангелов ние се уточнихме, че от 4 февруари ще влязат учениците от 7, 8 и 12 клас. Но лично аз днес на отрасловия съвет, който ще започна от 14 часа, ще направя едно предложение в основните училища, където имаме по един клас, 5, 6 и 7 клас, е необходимо да влязат децата поне за 2 седмици в класната стая, след това 2 седмици да бъдат дистанционно, защото изпуснахме много неща в образованието, възпитанието, социализацията и най-важното поддържането на тези екипни взаимоотношения в класната стая, в дистанционното образование. Струва ми се, че това, което и Световната здравна организация каза, и това, което Европейската комисия по образование, Европейския комитет по образование дават като информация. Колкото се може, повече трябва да се полагат усилия за три основни сфери в обществата. Това е образованието, културата, спорта, всичко това, което е свързано с младите хора и въобще с обществата. Това, което казвате, родители реагираха на новината, че сравнително малко са тези учители, които искат да се вакцинират, или не задоволителен процент, така да го кажа, и не са и толкова много тези, които искат да се тестват. И родители реагираха. Защо тогава до сега се страхувахме? Децата учиха в къщи, за да не се заразят, а им се дава възможност да бъдат предпазени, а те отказват. Какво му отговаряте? Смятам, че родителите трябва да бъдат спокойни, защото вие много добре знаете, че има 5 функции в образователната система, на базата на които функции е изградена философията за развитието на образователните системи не само в България, но в света. И една от основните функции – това е опазване живота и здравето на децата и учениците. Така че всичко това, което трябваше да се направи в образованието, е направено. Смятам, че може би родителите недоволстват от това, че една голяма тежест падна върху тях, и това ми се струва, че за това трябва да се отворят училищата по-бързичко към реалната училищна среда, да облекчим и родителите от гледна точка на ангажимента за образованието на тяхните деца. Струва ми се, че трябва да се помогне и на тези родители, които нямат афинитет към образованието, защото ние изпуснахме някъде около 25-30 хиляди деца, където няма интернет, няма ток, няма информационни технологии, които да подпомагат образованието на тези деца. Това е голям проблем, и отново да се включат тези деца. Ще продължим с вас разговора, но обещах и на нашите зрители да видим и още един сюжет по темата. 78% от учителите в Пловдив си направиха безплатни антигенни тестове. Под 0,2% са положителните резултати. Първо в града по тепетата в началото на миналата седмица медицинските сестри в училищата започнаха да изследват преподаватели и непедагогически персонал. За разлика от Пловдив обаче, на други места в страната нагласите за проверка на здравния статус са около 40%. В Бургас тестовете започват също от днес. След приключване на тестването в Пловдив стана ясно, че 78 на 100 от близо 3000 учители в 53 общински училища са изследвани. Бих казала, че резултатите са много обнадеждаващи, тъй като от всичките 2220
педагогически специалисти, само при 4 от тях тестът е бил положителен. Преподавателите са от различни пловдивски училища и са поставени под карантина. Следващата седмица продължават тестовете на непедагогическия персонал. От възстановяване на присъствената форма за най-малките ученици от началото на годината, само един клас е поставен под карантина заради заразен преподавател. Бургаските училища от понеделник по предварително изготвен график също започва вземането на проби за тест. В иновативното училище в Бургас по-голямата част от преподавателите са млади и не попадат в рисковата възраст. Въпреки това, сред тях има желаещи да се вакцинират. Има обаче и преподаватели с резерви. Колкото повече хора вакцинирани има, толкова по-спокойно ще работим и няма толкова да се страхуваме и да се надяваме скоро всичко да отмине. Бих се тествала, но за поставяне на ваксина съм категорично против. Общият брой на всички учители в Бургаска област е около 6000. От тях желание да бъдат изследвани за COVID-19 с антигенни тестове са изявили едва 30%. От Министерството на образованието и науката съобщиха за БНТ, че между 40 и 50% от учителите в страната са склонни да си направят тест, с който да се установи дали в момента са заразени с коронавирус. Най-голям е процента на желаещите в Благоевград и Силистра, а на другия полюс са в Русе и Ловеч. Госпожо Такева, не вярват ли учителите на институциите, на властите? Ето и сега чухме в репортажа, категорично против сме ваксините. Някои изобщо казват, че не вярват на това, че те имат ефикасност. Защо се случи така? Ами може би защото самото Министерство на образованието и Министерството на здравето закъсняха с информационните кампании. Това беше работа на началниците на регионални управления. Аз поставях този въпрос много пъти в отрасловия съвет, но пък ние, българските учители, трябва много по-често да отваряме и сайтовете на Министерството на здравето и на Министерството на образованието, защото там са качени изключително много материали, както и вестник Учителско дело. Ние непрекъснато информираме чрез вестника, чрез нашия сайт, какви са политиките на Световната здравна организация и на нашите ведомства, които се занимават с този проблем. Да, разбирам, но по принцип български учител, но по принцип не само български учител, но цялото ни общество, нали, виждате като менталитет, като стереотип, ние първо казваме не, след това размисляме, след това казваме да. Така че учители ще размислят, сега има време за това. Информационната кампания е в ход, така че по примера и на други хора, може би ще бъде последван и този в училищата. Благодаря ви за това включване, деня започва. Кратка реклама, веднага след това тръгваме по следите на един зрителски сигнал, за това останете с нас. Казах, продължаваме с един зрителски сигнал. Всъщност и преди няколко седмици в нашото студио коментирахме ето този клип, който беше разпространен и в социалните мрежи. На него се вижда как се налага жена заедно със своите деца да минава буквално между колите на новоремонтирания от участък на околовръстното шосе в София. Разбира се, то е отворено за движение, все още не е готово, но така или иначе, когато има пешеходци, които се излагат на риск всеки ден, това ни принуди да тръгнем по тази следа, за да разберем има ли начин нещата да се оправят. Жителите на столичния квартал Грубляне всъщност ни сигнализираха, че и заради строителните дейности в района, където в момента се изгражда разширяването на околовръстния път, липсва тротуари и пространство за безопасно придвижване. Те са принудени, както виждате, и да излизат на пътното платно, за да могат все пак да стигнат до точката, за която са тръгнали. Та Стела Илиева включваме сега с подробностите от място. Здравей, Стела! Добро утро от столичното околовръстно шосе в столицата. Както и както можете да видите, от десната страна на кръстовище всъщност няма все още изграден тротуар. Ето за този тротуар става въпрос.
А от другата страна всъщност вече са започнали ремонтните дейности и има такъв тротуар. Тук до мен е Александър Шех, всъщност инженер Милчо Милков, технически ръководител на проекта за разширение на Софийския околовръстен път. Добро утро! Защо тази страна все още не е изграден тротуара? Предвижда ли се такъв тротуар да бъде изграден? По принцип, в момента текат строителните дейности на околовръстния път и ние изграждаме тротуари от двете страни на околовръстния път. В момента тук е направен временен тротуар с трошен камък, който да бъде удобен за пешеходците. И през това време ще изградим останалата част от тротуара навсякъде по трасето. Всъщност този околовръстен път е най-ориентирания към пешеходците до момента, защото са предвидени тротуари по цялата дължина с косение за достъпна среда, както и изграждането на 3 броя пешеходни пасарелки, които ще помогнат в последствие на ползващите пешеходци и съответно колездачи. Също се изграждат много спирки на градски транспорт по цялата дължина на трасето, които в последствие най-вероятно ще бъде пуснат автобус на градски транспорт. А всъщност околовръстния път е предвиден с цел да се развие тази територия, както и вие знаете, до момента тук нямаше тротуар. Все още няма. Точно така, все още няма, но в бъдеще ще има. Кога, какъв е срокът, за да може да се направи? Срока на обекта по принцип е 750 дни от началото на миналата година. Ние като строители се стараем да го намалим този срок, но все пак, както виждате, времето в момента не е подходящо за изграждане на каквито да било строителни дейности. Очакваме хубаво време, надяваме се следващия месец, имайки предвид каква е зимата напоследък мека, да започнем да полагаме асфалт и да обърнем движението, както виждате, то сега се движи покрай нас, след това да го пуснем, да пуснем новите кръгови движения и през това време ще изградим и тротуарите за пешеходци. Защо до момента не е взето някакво решение по по-безопасен начин да преминават хората от тук? Ами то също се взето. Ние сме направили временен тротуар, който е все пак идеята пешеходците да не се движат тук покрай колите, защото е опасно. В онази част по-надолу също се стеснява още повече тротуара. И по този начин, примерно, двама човека няма как да се разминават. Да, пак казвам, това е временно, докато движението на автомобилите се извършва по този начин. Впоследствие ще има 2 метров тротуар по цялата дължина на трасето. А от другата страна, кога се очаква да бъде отворено? Ами ние вървим по един определен график и в зависимост от метеорологичните условия ще започнем частично да отваряме парчета от новите кръгови движения на Герман и на Горубляне. Като след това ще започнем пък. Значи ще отворим цялото околовръстно шосе за движение в един даден момент, само че то ще бъде на долен пласт асфалт, на биндер. И след това частично ще започнем да затваряме парчета от участъци, които да се полага последния износващ пласт, маркировка и супер. Добре, благодаря ви. Чухте какво каза инженер Милчо Минков. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Ние ще продължаваме да следим ситуацията там. Разбрахте, наистина не е готово съвсем за самото трасе, но така или иначе хората продължават да преминават оттам. Та съвета за сега, ако може да избягате това място, защото особено в часовете пик е доста натоварено. Отваряме една друга тема в нашето предаване, която също следим. Проблема с нерегламентираните сметища у нас, който наистина е сериозен на общините, които не разполагат с ресурса на големия град, все по-трудно се справят с него. Ще погледнем към два случая от днес. В Асеновград е Русица Колева и случая Своги, където Гергана Гайдарова ще ни разкаже какво се случва. Първо към Своги, защото наистина там сметището предизвик различни дебати. Знаете, и започна и неговото почистване. Та, колко буклук са извадили до момента? Какво ще се прави от тук нататък? Гергана, добро утро! Добро утро от Веца в Своге, където, както можете да видите, и зад мен на река Искър вече не е в състоянието, в което я виждахме в последната около седмица. Тук плаващото сметище, което се образува след като водите на реката се повишиха изключително много от дъждовете, вече е разчистено. Около седмица, както казах, отне разчистването на сметището. А повече подробности за това колко буклук всъщност
всъщност е изнесен от тук. С този въпрос сега се обръщам към областния управител на Софийска област Илиан Тодоров. Добро утро. Добро утро. Да кажем всъщност какво се оказа, колко буклук се беше събрал в реката? 560 тона буклук и около 160 кубика дърва се изнесеха от тук. Искам да кажа, че само таксата в депото в Костинброд е над 70 000 лева за този буклук, който изкарахме тук от река Искър. Още един път искам да благодаря на премиера господин Борисов за бързата реакция и за помощта, която ни оказа. Искам да благодаря, разбира се, и на администрацията в Своге, които логистично ни подкрепиха много сериозно. Да, като казахте логистична подкрепа, ние тук сме и с заместник-кмета на Своге Илия Богданов, с който ще говорим също. Но да кажем, тъй като имаше известни трудности, замръзна този буклук, трябваше лодки да влизат в реката. Да кажем малко повече за това, как беше точно изчистен? Ами аз обещах, че ще го направим до края на седмицата и до края на седмицата го направихме. Вчера в 7:30 почистването приключи, а времето наистина ни създаде така малко неприятности, тъй като се заледи и беше по-трудно. Иначе щяхме да свършим и по-рано, но в крайна сметка проблемът е разрешен. Вие обявихте на една пресконференция преди около седмица, че прогнозната стойност на почистването е 220 000 лева. Няколко часа по-късно имаше решение те да бъдат отпуснати, но така или иначе, какво показват конкретните сметки? Толкова ли са наистина парите, които трябваше да бъдат дадени за почистването? Взели сме малко повече. На този етап около 35 000 лева остават, които аз ще върна в държавата. Обаче остава въпроса, заедно с тези 35 000 лева, как ще бъде поддържана река Искър от тук нататък, за да не стигаме в такива ситуации, които има и тук, и ситуации, които така доведаха до почти извънредно положение. В тази връзка да попитам, тъй като и господин Богданов, заместник кмет на община Своги е тук. Всъщност общината, това е и принципа, отговаря за реката в урбанизираната територия, областната управа извън нея. Да кажем от тук нататък, как община Своги ще поддържа реката, така че да не се получават такива замърсявания? Добро утро! Най-важното е, че по време на почистването не се допусна преминаване на част от буклука през стената на ВЕЦа и поречието не е замърсено. Изключителни трудности имаше при разчистването, тъй като имаше обледяване, вкарваха се и лодки и разбиваха се по всевъзможен начин за заледяванията. Както господин Илиан Тодоров каза, доста трудности имаше през целият този период, но хората работиха много съзнателно. Това е планина. Планина от буклуци. Като започнем от пластмасови бутилки до телевизори, хладилници. Въпросът е как да не се образува тази планина отново? Това е голямия въпрос. Това, че сега е разчистено, не означава, че това не може да се повтори. Моето мнение е, че има достатъчно компетентни хора, които са в различните институции. Искам също адмирации да поднеса към всички тези институции. Областна управа, премиер, РИОСВ за начина, по който се отработи този проблем. Тези хора, тези специалисти трябва да помислят не е ли разумно по поречето на реката от столицата насам да има някакви преградителни съоръжения, за да може да се улавя този буклук, който така или иначе съществува, тъй като всички притоци на река Искър, всички по-малки и по-голями притоци влизат в река Искър и те носят със себе си това, което го видяхме. Тоест, вие искате да кажете, че към момента има ли, защото ето, вие всъщност сте представител на държавата, който отговаря за почистването на реката и поддържането и извън урбанизираните територии. Вие отговаряте за почистването в урбанизираните територии. Според сега действащата законова уредба, има ли начин да не се стига до ситуацията, в която бяхме само до преди седмица и как вие ще използвате така наличните ресурси, за да не се стига до там? Доколкото става въпрос за реката в извънурбанизирана територия, при наличие на средства, веднага се стартира почистване, за да не се стига до подобен неприятен развой.
Тоест, вие ще продължите регулярно всяка година да искате пари за почистването на Искър и се надявате да ви се отпускат? Моя мандат свършва след няколко месеца и се надявам колегата, който ме наследи, да продължи да се почиства реката. При вас? В урбанизираната зона ние до сега почистваме и без средства, тъй като ние целеви средства не получаваме от държавата, така както не получаваме примерно и за републиканския път, но ние повече от 20 години го чистиме. Искате ли целеви средства? Разбира се, това е най-разумното. За да се вменят отговорности, те се обезпечават съответно с средства. Една такава община с един скромен бюджет, едно такова поречие е доста сериозно перо, ако трябва да заделяме средствата. Бихме натоварили данъкоплатците. Пак повтарям, двумилионна София е на 40 км от тук и най-нормалното е да има някакви съоръжения, които долавят превентивно тези отпадъци, за да не се допуска това състояние. А иначе ние ще продължим по силите, с които разполагаме, да чистим в нашата територия. Благодаря ви. Както разбрахте, тук тонове бокуци са изнесени от реката в последната седмица, като от първоначално поисканите 220 хиляди за почистване на държавата, 35 хиляди по-малко е излязло реалното почистване. Пари обаче трябват и на областната управа и на общината, за да може да не се стига до състоянието на река Искър, в което тя беше само преди броени дни. Иначе, както можете да видите и зад мене, към момента реката е почистена. Това е от Своги. Благодаря ти, Гергана, но да, важният въпрос е как реката да бъде запазена така почистена, защото разбрахме, че проблемът наистина стои на дневен ред все още. И сега към Асеновград, на околовръстния път на Асеновград, където купищата Буклук са честа гледка също така. Какво се прави в този конкретен случай, ще ни каже репортерът ни Росица Колева. Добро утро, Роси. Добро утро. Намираме се на околовръстния път на Асеновград в района на новото гробище. Както и сами може да видите, тук гледката е по-скоро ужасяваща. За съжаление, района от години се използва за сметище. Тук се складира както битов, така и строителен отпадък. Въпреки усилията на общината, ще ви кажа, че само през декември, преди по-малко от месец, района е почистен. Сега се обръщам към началник отдел екология на община Асеновград, госпожа Дора Манолова. Здравейте. Виждала съм района и по-зле наистина, но пък и не изглежда като да е почистван само преди месец. Как се справяте с този проблем? Какво ще направите сега? Добро утро. С проблема опитваме да се справим, като почистваме. Периодично в момента отново почистваме. Може да погледнете зад нас. Тук е събрана една купчина отпадъци. Там също. Как се справяме? Като извършваме периодични проверки с инспектори от полицията. И при залавяне на нарушители съставяме актове. Но голяма част от хората, които изхвърлят отпадък, са от ромски произход. Също така има и хора, които с фирми и изхвърлят също тук строителния отпадък и едрогабаритен такъв. Искате да кажете, че е трудно да се съберат глоби от тези хора, така ли? Ами да, много е трудно да съберат глоби. Мога да кажа, че за предходни години са съставени много актове, но събираемостта е нулева. И в момента по пътя виждам, че се движи каручка, обаче тя този път не е натоварена със строителен отпадък. Нека само да кажем какъв е размера на глобите все пак. Размера на глобите от 50 до 500 лева при констатиране на нарушители. Какво се прави сега, за да се обезопаси този район? Може да се приложи видеонаблюдение, може да се сложат някакви, не знам, патрули, които са на 24 часа. Видеонаблюдение има по всички населени места, са раздадени видеокамери на кметовете и кметските наместници, за да могат да се предотврати нерегламентираното замърсяване. Тук сме изградили дига с цел превенция от изхвърляне на отпадъци. Искам да кажа, че всички тези тук земеделски земи, които се виждат, са частни имоти, но въпреки всичко общината почиства. Нашето задължение е да почистваме сервитута на пътя, но ние въпреки всичко почистваме и земеделските имоти, като пращаме писма на всички собственици на имоти, че са длъжни да си ги почистят и по някакъв начин да ги оградят и предпазят от изхвърляне на отпадъци.
От официалната справка на Министерството на околната среда и водите излезе, че за 2020 година община Асеновград са съставени три констативни протокола по закона за управление на отпадъците. За какво става въпрос? Очевидно и вас се опитват да ви губят. Ами, опитват се, само че мога да кажа, че за 2020 година община Асеновград е изрядна. По наша вътрешна справка и след съвместни проверки с РИОСВ Пловдив, нямаме нито един съставен акт, както и издадени наказателни постановления за нерегламентирани замърсяване. Така че информацията за 2020 година е такава. Нямаме санкции и издадени наказателни постановления. Разбирам. Преди ден министър-председателя заяви намерение, че има готовност да се подпомогнат със средства общините, така че кардинално да се разреши проблема с нерегламентираните сметища. На вас каква сума ви е необходима, като не е толкова голяма община от държавния бюджет, за да се справите по-добре с проблема? Ами, за да се справим по-добре с проблема, средствата, които биха били нужни на община Асеновград, са, може би, не мога да кажа точно, около 100 000 лева, за да можем да почистим всички нерегламентирани замърсявания, защото след всяко почистване, времето, за което се образува ново сметище, е много бързо. До една-две седмици отново започва да се замърсява района, както виждате и сами. Сериозно. А има ли и други проблемни места? Сега, очевидно, новото гробище е едно от така най-набиващи се в очите, защото тук идва и голям поток от хора. Това наистина е гледка, която травмира допълнително, така или иначе, травмираните хора. Има ли обаче и други места в района на общината, по коритата на реките, където така нерегламентирано се изхвърля? Ами, на територията на града може би има 3-4 такива сметища, които редовно почистваме, отново се замърсяват, в това число и речните корита. Искам да вмъкна за всички граждани, че на територията на нашото депо има изградена площадка, в която всеки един гражданин може безвъзмездно да си предаде строителен отпадък и едрогабаритен такъв, като количеството безвъзмездно предаване е в размер на 100 кг дневно. Може ли да кажем, все пак, нарушители, които сте заловили, успяли ли сте да ги глобите? Имате ли събрани някакви глоби до момента? Има ли тази глоба някаква превантивна функция, да речем, за фирми, които вероятно не са само каруци тук, които идват? Ами, при повторно нарушение размера е двоен. Успявате ли да ги заловите? Ами, успяваме да заловим. Може би за всички тези проверки сме успели да заловим една такава фирма и да съставим един такъв акт и издадем наказателно постановление. Проблема е, че голяма част от фирмите и изобщо гражданите от ромски происход изхвърлят в късните части на денонощието, когато няма никой и няма кой да извършва контрол. Но въпреки всичко искам да кажа, че се извършват ежедневни обходи от служители на отдел екология, заедно с служители на полицията. Има ли някаква препоръка така от вашия опит? Какво би могло да се промени, за да е по-ефективна борбата? Ами, би могло да се промени самосъзнанието на самите хора, като се стремат да опазват околната среда, да използват съдовете за битови отпадъци или съдовете за строителни отпадъци. Това е. Благодаря ви. И аз благодаря, Лекден. Това от Асеновград. В този момент сметището в района на новото гробище е сред почистваните. Благодаря ти, Роси. И тук поставям акцента върху това. Да, властите сега ще изчистят поредното сметище. Важно обаче и зависи всички от нас от тук нататък да не ставаме свидетели на подобни гледки. Защото, както виждате, много от нещата са реално от нашия бит. Сега обаче с нещо доста по-положително ще продължим. С една стара истина. Ако правите план за една година, засадете ориз. Ако правите план за 10 години, засадете дърво. Ако правите план за 100 години, образовете хората. Това е една древна китайска мъдрост, която звучи актуално и днес. Една малка община, близо до Варна, я прилага на практика. В община Аврен вярват, че най-добрата инвестиция е образованието. Затова от 10 години финансират всички свои жители в селото, които да учат в университет. Село Аврен е на 30 км от Варна и административен център на общината. В нейния състав влизат 17 села, а населението е близо 9000 души. Изглежда като всяка друга в страната, но все пак има нещо уникално. На всеки жител в община Аврен, независимо от възраст, етнос или религия, който е решил да учи в университет, му се плащат семестриалните такси от местния бюджет.
колкото повече образовани хора има на територията на общината, толкова тя ще бъде по-успешна и ние като народ ще бъдем по-успешни. Десетки са висшистите, които община Аврен е изучила за последното десетилетие. Само за тази година на 30 студенти ще бъдат платени таксите за обучение. Силно се надявам, че поне част от тях ще започнат работа в общината, тъй като ние имаме нужда от тях, както в момента те имат нужда от нас. И инвестицията вече се отплаща. Сергей завършва строително инженерство в Технически университет в Русе и след като работи една година в Германия, решава да се върне и да работи в родното си село. В момента не работим нищо, най-вероятно ще започна тук в общината. Смея да твърдя, че тук са само млад и амбициозен персонал и надявам се да стана част от тях. Ще се учиш и от тях? Разбира се, да. И ти ще помогнеш със своите знания? С каквото мога. Розалина и Александра пък учат социален менеджмент в Технически университет във Варна. Защо реши сега да учиш? Ами просто ме влече специалността, това, че можем да помагаме на хората, на хора изпаднали в нужда, пък и никога не е късно. По-голо късно, отколкото никога. Ами не е лесно на по-голяма възраст да запишеш висше образование, но в крайна сметка за учението няма време, така че не е лошо. Ако я нямаше тази социална подкрепа финансова от общината, щеше ли да запишеш више? Може би не. Без нея, нали, трудно бихме се справили и може би въобще можеше да не учим. Гордостта на академичната младеж в село Аврен е Димитър, който е студент втора година и учи медицина във Варна. Най-трудното и най-скъпото висше образование у нас. Освен семестриалните такси и учебниците също са доста скъпи, така че наистина общината ни е в голяма помощ и подкрепа. Димитър все още не е решил какво ще специализира, но вярва, че от всички нас зависи да се справим с пандемията от COVID-19. Плаши ме, но с търпение, с човечност, с морал, всичко се постига. Можем да победим тази пандемия. Абсолютно. А местната власт подпомага и всеки абитуриент с адресна регистрация в общината. След като вземат диплома за завършено средно образование, младежите получават 200 лева, за да могат да се подготвят за кандидат студентските изпити. И съвсем заслужено, Аврен е удостоена с наградата Малка община на знанието. Добро утро, уважаеми зрители. В деня започва ще говорим за съдебната система, за новите предложения и старите проблеми. Мой гост вече е правосъдния министър Десислава Ахладова. Добро утро. Добро утро. Има едни въпроси от групата за наблюдение на демокрацията, принципите на правовата държава и основните права към Комисията по граждански свободи и правосъдие и вътрешни работи в Европарламента. Въпроси към вас, но и не само, и към други министри, свързани и с доуточняване, така, съдебни реформи и прочие. Нека да започнем с някои от тях, на които вие трябва да отговорите. Например, от кого се назначава главният прокурор в България, госпожа Ахладова? Главният прокурор, както вече вашите зрители добре знаят, се назначава от пленума на Висшия съдебен съвет. Както знаете, с последните изменения в Закона за съдебната власт беше предвидена процедура, по която с 17 гласа се назначават не само главният прокурор, но и председателите на двете големи съдилища. Председателя на Върховният касационен съд и председателят на Върховният административен съд. Това е мнозинството във Висшия съдебен съвет, което всъщност определя тримата големи в съдебната система. А защо евродепутатите се притесняват от тази система на избор тогава? Знаете ли, тази система на избор беше много добре обсъждана, както с Венецианската комисия, когато бяха направени промените, така и с много европейски организации и беше одобрена. Така че не зная какви са притесненията на Европарламента по отношение на избора на тримата големи, но искам да кажа, че в някои държави това не се осъществява от независим орган. България е една от малкото държави, в които избора на председателите на върховните съдилища и на главния прокурор се извършва от независим орган, какъвто е Висшия съдебен съвет. Но главният прокурор има значителни правомощия върху прокурорите. Трябва ли и мислите ли да правите промени върху тези големи правомощия?
Това е въпрос, който се поставя от много години. Какви са правомощията на главния прокурор? Следва ли те да бъдат ограничени или не? Работна група в Министерство на правосъдието работи по изменения в наказателно-процесуалния кодекс и наказателния кодекс и съответно ще прецени в рамките на няколко месеца, когато приключи работата на работната група, какви изменения да бъдат направени. Но имайте предвид, че в много държави прокурорите и включително и главния прокурор се назначава от изпълнителната власт. И в последното заседание на съвета по правосъдие, всъщност основният проблем беше такъв, че изпълнителната власт пък дава указания на прокурорите, което беше тълкувано негативно от Европейската комисия. Така че в България независим орган назначава както главния прокурор, така и всички останали прокурори, както разбира се и съдиите, което трябва да бъде оценено. Добре, но тогава за онази фигура на прокурора, който да разследва главния прокурор, която срещна дебати както тук, така е очевидно и зад граница. Венецианската комисия се оказа изненадана от това предложение. Какво ще се случи? Знаете ли... Дори Висшия съдебен съвет излезе с такова отрицателно становище, да го кажем. Пленумът на Висшия съдебен съвет. Може би проблема тук е в това, че наистина в Европа няма аналог на такава фигура. Тоест, никоя европейска държава от сравнителния анализ, който прави Министерство на правосъдието, не е предвиден такъв механизъм да има един вид разследващ прокурор на главния прокурор. Това е първия проблем. Втория проблем е, разбира се, конституционен. Затова и толкова с години този проблем не беше решен. Но Съвета на Европа е категоричен и е заявил това многократно, че всъщност такъв механизъм в рамките на Конституцията следва да бъде изработен. Да, част от проблемите бяха решени с конституционното решение, с което се каза, че всеки прокурор може да разследва главния прокурор, но всъщност Съвета на Европа казва, че това не е достатъчно, така че България би била поставена в наказателна процедура, ако не изпълни всъщност изискванията на Съвета на Европа. Знаете делото Колеви срещу България. Тоест, категорично това остава в миналото. Това предложение няма как да се случи, няма да има такава фигура, няма по друг начин ще се действа тук нататък. Законопроекта, който беше внесен в Народното събрание от депутати, той ще продължи съответно да бъде обсъждан. Както знаете, между първо и второ четене бяха направени значителни изменения. Едно от измененията, което всъщност приветствам, това е отказите да се образува наказателно производство срещу главния прокурор да подлежат на обжалване. Това е наистина един много важен акт, който депутатите решиха да приемат и смятам, че всъщност по този начин всъщност отговориха на голяма част от упреците, че тези актове не биха подлежали на обжалване. Друго, което е изключително важно, е избора, по какъв начин ще се осъществява избора на така наречения разследващ прокурор. Както знаете, в първоначалното предложение избора следваше да се осъществява от прокурорската колегия. В момента, в новите предложения, този избор и номинация се осъществява от пленума на Висшия съдебен съвет. Въпросът е, от тук нататък ще се вземе ли такова решение? Казвате до момента, например, за прокурор, който да следи действията на главния прокурор, ние откриваме такава функция и такава длъжност, да го кажа. Дали ще се намери подходящия начин, както тук да се отговори на очакванията на хората, така и на европейските ни партньори? Смятам, че именно законопроекта, който беше предложен, би отговорил на тези изисквания. Добре, нещо друго също, което е като въпрос. Колко пъти главният прокурор се възползва от правомощията си, отменил решение на прокурори и ги отстранил временно и прочее? Не мога да кажа такава статистика, която всъщност прокуратурата води. Вероятно, ако зададете въпроса към прокуратурата, биха отговорили и това всъщност ще даде някаква рамка колко пъти се води такава статистика. Сега, спомнахте вече конституционните изменения и по-скоро предложенията за такива.
знаем през какви дебати и обществени консултации преминаха те. Правителството обаче, казват от Еврокомисията, не получава подкрепата с тези свои предложения на водещи неправителствени организации в България, както и на политическите партии в опозицията. Как българските власти ще действат от тук нататък тогава? Вероятно, тези разсъждения, които са направени, са в резултат на това, че не е прочетено в цяло становището на Венецианската комисия. В частта за съдебната власт, Венецианската комисия приветства абсолютно всички изменения, които са предложени, бяха предложени вече в минало време в проекта на нова конституция. Тези предложения касаеха премахване на пленума на Висшия съдебен съвет, а също така намаляване на ролята на министъра на правосъдието във Висшия съдебен съвет, увеличаване на броя на съдиите в органа на Висшия съдебен съвет, т.е. те да са мнозинство. И всички тези изменения първо бяха препоръчани от Венецианската комисия и така, че и бяха приветствани и в становището, което съответно тя депозира. Това, че не можа да се събере мнозинство, разбира се, е проблем, но няма как управляващата партия сама да внесе тези изменения без да събере необходимото мнозинство. И какво ще се случи тогава, когато нямате и необходимото мнозинство? И въобще това е проект за следващото правителство, така или иначе ли поставате го там да се решава? Разбира се, конституционните изменения са въпрос, който и следващото правителство може да води дебат, може да се обсъжда кои от предложенията са добри, коя част от тях биха могли да продължат напред, биха събрали необходимото мнозинство. Разбира се, и е възможно част от тях да отпаднат. Така или иначе, критиките на опозицията, разбира се, са ясни, но те са и критики предвид предстоящите избори. Може ли да се и ще се гарантира ли тяхната, как да кажа, честност, свързана включително и с всички дебати, които се водят в момента, с машинното гласуване и прочее? Има и такъв въпрос. Той не е точно към вас, разбира се, за проверка на машините и за тяхната независимост, но как вие ще го, като министър, ще го гарантирате това? Вижте, промени в изборния кодекс, това, което като предложение върви от няколко седмици напред, два месеца преди изборите, е абсолютно неудачен вариант. Защо? Защото знаете, че Европейския съд по правата на човека, всъщност по делото Екогласно срещу България, параграф 68 и следващите, много ясно заяви, че промени в изборния кодекс няколко месеца преди изборите не бива да бъдат правени. Така, не, че не са правени в нашата страна. Той мина в крайната година беше. Така е. Не, че не са правени, но пък два месеца преди това, едва ли не на вечерието на изборите, не смятам, че това ще бъде оценено положително от европейските ни партньори. Как ще се гарантира честността на изборите, разбира се с наблюдатели, разбира се с тези действия, които съответно ЦИК ще предприеме. Така че смятам, че както всички други избори, и тези ще бъдат гарантирани по съответния ред. И да приключим темата с зададените въпроси, въпреки че е очевидно, тя също е така с многоточие и ще продължаваме да я следим. По въпроса за златните визи, това са онези, които продължаваме ние така да гражданство се дава след инвестиции. Ще се откажем от този механизъм или ще бъде променен по някакъв начин? Министерство на правосъдието още преди една година разработи законодателни изменения, които бяха внесени в Министерски съвет, а в момента са и в Народното събрание, с които се предлага да отпадне така нареченото гражданство срещу краткосрочни инвестиции. Става въпрос за инвестиции в ценни книжа и в договори за доверително управление. В момента в Народното събрание тези предложения се обсъждат, обсъждат се и направят от депутатите изменения, пък за увеличаване на контрола върху даването на такива инвестиции. Така че, разбира се, България ще предприеме съответните стъпки или за премахване, или за по-голям контрол върху института на така наречените на така нареченото получаване на гражданство срещу инвестиции. Но госпожа Ахладова, това по-общия въпрос на всички тези, които обсъждаме в момента, е как ще се върне доверието в съдебната ни система?
Доверието в съдебната система ще се върне бавно, поетапно и с действия, които всъщност трябва да повишат това доверие. Смятам, че електронното правосъдие, което вече, както знаете, ноември месец законодателно бяхме предложили част от текстовете за електронно правосъдие, въвеждането в момента от 1 януари на единната система, която е за съдилищата, съответно внедряването на единния портал за електронно правосъдие, всички тези стъпки, които правителството и Висшия съдебен съвет предприема за електронизация на съдебната система, ще повиши както прозрачността, така и доверието на гражданите. Защо? Ще ви дам един съвсем прост пример. Например, във всеки един момент, когато гражданина може да отвори съответно компютъра си и да види защо делото му се забавя, дали експертизата забавя делото, дали пък съответно част от свидетелите не са били призовани и не са се явили в заседанието, и да може да следи през цялото дело какво се случва с него, това би повишило доверието. Той няма да има съмнение в съда. Ето, съда е този, който бави, нещо се случва с това дело, а заради това не получавам справедливост. Той ще знае какво се случва. Другото нещо, което ще повиши доверието в съдебната система, това е електронното връчване на съобщения, на призовки и книжа. Знаете, че всъщност с последните изменения предвиждаме точно това. Големия проблем на съдебната система е забавянето във връчването на книжата. Именно за това в повечето случаи се отлагат делата, именно за това липсва и съответната бързина. Така че това е направено от правителството. Предстои да видим в близката година какво ще се случи. Да, това, което казвате, е важно, но на няколко пъти вие самата споменахте бавно и хората очакват и дела, и съдебни решения се случват на време, защото това е част също от присъдата, когато тя е навременна. А има дела, които се точат с години, по един или друг начин. Наистина, това, което казвате, е точно така, но именно това е целта на законодателя. В крайна сметка да повиши бързината, прозрачността и ефективността на правосъдието. Искам да отбележа и това, че България в информационното табло за правосъдие на едно от челните места по отношение на бързина на правосъдието по граждански административни дела. Действително в наказателното правораздаване понякога се получава по-голямо забавяне в резултат на големия обем доказателства, експертизите, непризоваването на свидетели, разбира се, и шиканирането понякога на процеса, но в информационното табло за правосъдие, особено за административното правосъдие, България е на едно от второ, четвърто челните места. Интересно защо хората смятат обаче различно и имат различно усещане. Нека да поговорим обаче за нещо много важно. То има връзка с това, което коментирахме и до момента. Случая с Дарина и нейната дъщеричка, които бяха убити, имаше и има данни за домашно насилие и прочи. Тук това е пример, както за не толкова бързо правосъдие, така и сега виждаме и как реагираха близките на убитите за това, че не са доволни с издадената присъда и доколко тя е справедлива, така да го кажа. Отваряме тази тема, защото в момента се обсъждат едни промени в Закона за защита от домашното насилие. Как дела като това ще се променят от тук нататък? Знаете ли, проблема с домашното насилие е един много сложен и важен проблем. Проблема е основно в това, че цялото ни общество и ние съответно смятаме, че домашното насилие, това е насилие, което е в семейството и не трябва да предприемаме нищо. Искам да кажа, че за последните 3 месеца на 2020 година 9 са жертвите на домашно насилие. Тоест с промените, които Министерство на правосъдието в момента предлага, на първо място се увеличава броя на специализираните услуги. Ще имам денонощен телефон, на който ще могат да се обаждат жертвите на домашно насилие, който ще бъде безплатен. Предвижда се създаването на консултативни центрове, на кризисни центрове, които ще бъдат разположени в цялата страна. Разбира се и на защитени жилища. Това неминуемо като мярка ще помогне за преодоляването на случаите на домашно насилие и извеждането на жените от съответно
става въпрос не само, разбира се, за жени да наблегна, става въпрос за мъже, за възрастни хора, които също са подложени на домашно насилие, за извеждането им от семейството. На второ място предвижда... Извинете, че ви прекъсвам тук, но това е много важно уточнение. То не, че и сега не съществува такива възможности да споделиш на институциите, да кажеш, да те изведат от средата и така нататък. Защо до сега това не беше ефективно? Смятате, че с една административна такава, да кажем, реформа ще се променят нещата? Аз не бих казала, че не е ефективно, но трябва да се подобри. Ние имаме закон за защита от домашното насилие, който, разбира се, функционира, но нямахме координационен механизъм между всички институции. В този обхват на домашното насилие участват множество институции. Не само МВР, където се подават сигналите, не само съда, който всъщност гледа мярките за защита, не само Министерство на правосъдието, съответно Външно министерство и всички институции, които са обхванати. Трябва и в момента това, което правим, е създаване на един общ координационен механизъм. От подаване на сигнала до мярката за защита, всичко това трябва да е координирано между институциите. Именно това в момента правим. Въпросът е тези намерения да не останат само на закон, на хартия, защото имаме безброй примери, в които се създават едни, да речем, кухи институции, които просто не променят нещата и общата картина по никакъв начин. Много се надявам, че всички тези изменения ще бъдат осъществени и това, което предлагаме, всъщност са част от предложенията, които и неправителствения сектор счита, че би следвало да бъдат направени в областта на домашното насилие. Говорихме и провеждахме срещи с много жертви на домашно насилие, така че смятам, че сме обхванали всички моменти, които са необходими, за да може една жертва на домашно насилие да се чувства защитена. Например, друго нещо, което направи впечатление, че се забранява на насилника да доближава, да контактува с жертвата и така нататък. Но тези забрани и сега съществуват. Какво ако ги наруши? Съответно, тези забрани наистина съществуват, но до сега нямаше възможност насилника, нямаше забрана да контактува с телефон, с имейл или по някаква електронна комуникация. Представете си една жертва на насилие, която денонощно е залята от заплашителни SMS-и. Представяйки съответно на отговорните институции, те казват, да, но вижте, чисто законодателно, ние не може да приемем, че всъщност по този начин наистина ви заплашват. Затова с тези изменения абсолютно всяка комуникация, която се осъществява с жертвата на насилие, може да доведе съответно до забрана на извършителя да извършва и до наказателна отговорност, разбира се. Ще се променят ли именно тези наказателната отговорност? Да, променя се и наказателната отговорност. Как? Три години. Да, увеличава се 3 години лишаване от свобода. Въпросът е, че тук, вие знаете, много са социалните стигми все още в обществото, защото много жертви просто изобщо не споделят за това. От друга страна, дори и съседите да чуят нещо подобно, се правят, че това не е тяхна работа. Трябва да се работи, може би, в тази посока, не мислите ли? Превенцията, която всъщност, за която вие говорите, е много важна и тя всъщност е залегнала в новия законопроект за защита от домашното насилие, защото това, което изтъкнахте, е точно така. Сякаш обществото ни понякога е глухо за актовете на домашно насилие и наистина ние сме потресени едва когато видим жертвата. Но преди това са могли да бъдат сигнализирани множество институции, ако жертвата самата не е направила това и е могло да бъде предотвратена смъртта на една жена. Наложило се е мнението, че особено ако насилникът е с пари или власт, то е абсолютно недосегаем. Пред съда абсолютно всички са равни, така че дали някой разполага с финансови ресурси, това няма никакво значение за съдебната система. Много други също са важните неща от този законопроект. Става дума и за изнасилването в брака и така нататък. Неща, които се обсъждате първа. Така че ще видим и кое и как ще бъде променено. Нека да поговорим за нещо друго, също толкова важно. Информационна кампания за българските деца и техните семейства в чужбина. Останете заедно. Нека да видим сега една малка част от един клип, който всъщност е част от тази информационна кампания. Ще продължим разговора в студиото.
Ако планирате да живеете със семейството си в чужбина, налага се да се преместите, а може би сте вече там. Тогава трябва да сте информирани заради най-ценното. Кое е най-ценното? Децата. Да са щастливи. Да сте заедно. Кое е основното, което трябва да знаят българските граждани, които живеят в чужбина заедно със своите семейства и деца? Те трябва да знаят, че попадат под разпоредбите на държавата, в която пребивават, макар да имат постоянен адрес в България. Те са изцяло подвластни на разпоредбите на тази държава. Там трябва много подробно да се информират, било то от консулските служби съответно, какви са разпоредбите, които се прилагат. Защото ще дам няколко съвсем елементарни примера. Да речем това, че родителите не водят детето си на профилактичен преглед. Това, че не изпълняват, да речем, разпоредбите на здравните власти. Това, че между родителите е установено, че има някакво домашно насилие, макар детето да не е всъщност било потърпевшо от домашното насилие. Това, че дете до 10 години е оставено само в къщи. Това означава, че властите в тази държава, зависи от държавата, в която се намират, могат да предприемат действия за закрила. Много е важно, може много да се говори по този въпрос, но много е важно семействата, отивайки в другата държава, подробно да се запознаят с тези мерки. Само за 2020 година има 107 случая, с които сме сигнализирани за наложени мерки за социална закрила в други държави. Какво може да направи нашата държава тогава? Да информира нашата държава. Това, което може да направи, е много добре да информира родителите какво е позволено в държавата, в която пребивават и какви са разпоредбите, защото ние нямаме юрисдикция да се намесваме в чуждото законодателство. Така че, отивайки в определена държава, моят съвет е първото нещо, което да направят родителите, е да се информират много подробно. Това е нещото, което чуваме в различни такива ситуации за наши сънародници. Те искат да ми вземат детето. Говорим за местната власт. И усещането, че държавата, българската държава, може да ги защити по някакъв начин. Българската държава не би могла да се намеси в случаите, че социални служби от друга държава са констатирали нарушения на техните разпоредби. Това трябва да е много ясно и много редки са случаите, когато това нещо се позволява. Именно за това информационната кампания, която Министерство на правосъдието в момента разработва и съвместно с Министерство на външните работи, която обясняваме какво трябва да знаят родителите и какво не трябва да правят. Благодаря ви за този разговор, госпожо Ахладова. Но сега към брифинга, който дава здравните власти за ваксините днес. Това, което не пристигна миналата седмица, това, което имаме, като имаме информация от компанията, е, че през месец февруари ще има доставка на 83 000 дози, а през месец март 104 000. Като за месец март все още не са окончателни, очаква се да има по-голямо количество, но предстои да ни бъде предоставена информация в тази връзка. Аз очаквам пратката на дозите на Модерна, които се очакваше, доколкото си спомням, също да пристигнат днес и по какъв график ще пристигат и те у нас? Очакваме ги в края на седмицата, все още нямаме конкретния ден. 3600 дози се очаква да пристигнат в България, но своевременно ще ви предоставим информация. Притеснения, че заради забавянето в пратките на Pfizer и BioNTech и със забавянето на разрешителното на AstraZeneca може да се отложи и старта на масовото имунизиране и въобще по какъв график планирате да се случва то? Очакваме решението на Европейската агенция в края на седмицата. Ако то е положително и Европейската комисия издаде разрешение за употреба, то тогава в февруари месец вече ще може да има доставки от Оксфордската ваксина. Надяваме се тя да е третата разрешена за употреба. Също така и при следващата аденовирусна ваксина се очаква да бъдат публикувани резултатите от клиничните изпитвания. И също така сме обнадеждени, че може да има и четвърта разрешена за употреба ваксина, което да ускори и самия процес по вакциниране. Очаквате да започне масовото имунизиране? Всичко зависи от това кога ще получат разрешение за употреба ваксините и кога компаниите ще почнат да доставят. Виждате колко динамично се променя информацията и от тяхна страна. Нашите очаквания са за
след средата на март, април вече да имаме значително повече количество от това, което получаваме към момента, което ще ускори със сигурност процеса. От това, че AstraZeneca обяви, че ще има възможност да произведе и достави съответно по-малко дози? Ние така или иначе към момента нямаме окончателна информация от компанията и от Европейската комисия за първо тримесечие. Винаги работим с няколко сценария, така че да имаме гаранция, ако има някакво забавяне, защото виждаме, че много често се променя информацията, която е подавана от компаниите, да може да се реагира. Очакваме официално потвърждение на точните количества за следващите седмици след издаване на разрешение за употреба, така че в следващите дни ще може да дадем и по-конкретна информация. Кога ще сме да достигнем 2 милиона имунизирани до края на годината, до август? Кога ще? 2 милиона имунизирани, кога ще достигнем до края на годината, до август? Трябва едно важно уточнение да направим. Когато някой от нас коментира брой вакцинирани лица до края на годината, винаги поставяме условия за това колко компании се включват. Да, индикативно, знаете, за първите две компании, които получиха разрешение, се очакват около 4,5 милиона дози, което означава, че 2,2 милиона от населението със сигурност могат да бъдат вакцинирани до края на годината. При положение, че 5 ваксини получат разрешение за употреба до средата на годината, това означава, че 2,5 милиона, пак казвам индикативно, все пак прогнозно се прави всичко това, ще могат да бъдат вакцинирани до средата на годината, до юни месец. Руската ваксина и китайската, без да сме получили разрешение от Европейския съюз, ако се окаже, че наистина и другите доставки се забавят, за да се компенсира по този начин? Всяка ваксина, независимо от произхода и от държавата, в която се произвежда, трябва да премине през процедурата, през която преминават и останалите. Имаме информация, че са стартирали първоначалните преговори между производителя на руската ваксина с Европейската агенция по лекарствата. Надяваме се в следващите дни да имаме по-подробна информация в това отношение, но ако отговаря на всичките европейски изисквания, със сигурност ще може да получи разрешение за употреба и съответно всички европейски държави да я прилагат. Щамовете експерти имат притеснения, че ваксините може да не действат върху бразилския и южноафриканския щам. Има ли такива данни до този момент? На този етап няма такива данни. Специално за първите две ваксини, които получиха разрешение за употреба, постоянно се правят изследвания, за да се установи това нещо. Към момента няма такива притеснения, но пак казвам, всичко при тази пандемия виждате, че се случва изключително динамично. Нищо не е категорично, но важното е, че всички експерти и вирусолози, епидемиолози в целия Европейски съюз, както и компаниите и Европейската комисия работят много в тази посока. Само ли кажете, коя е четвъртата ваксина, която предстои? Четвъртата ваксина, аденовирусната ваксина на компанията Janssen. Джонсън и Джонсън. По-различна или същата като другите? Все още няма информация дали ще бъдат една или две дози. Тя е подобно на оксфордската ваксина, аденовирусна, за разлика от първите две, които са РНК ваксини. Нямаме все още информация, тъй като не са публикувани резултатите от клиничните изпитвания. Когато бъдат публикувани, вече ще може да бъде направено и сравнение. Благодаря ви. Успешен ден. Видяхте и брифинга, който даде Богдан Кирилов, изпълнителният директор на Изпълнителната агенция по лекарствата, за това, че и днес пристигна нова пратка с ваксини на Pfizer BioNTech. В февруари очакваме още една, така да се компенсира малко забавянето и очакваните до момента дози, които знаете, че така или иначе имаше забавяне само в нашата страна, но още по тази тема в новините по света и у нас. Сега обаче ние продължаваме с нещо свързано с COVID-19 и пандемия, но по-скоро от гледна точка на трудовите ни права. По време на кризата и за личното ни пространство изобщо може ли да се направи разграничаване в условията на работа от вкъщи, къде е личното ни пространство и къде са ни работните задължения. За това ще говорим сега с Жасмина Сара Иванова, експерт защита на работодателските интереси в Българската стопанска камара. Здравейте. Здравейте. И Тодор Капитанов, национален секретар, отдел защита на синдикалните права и трудовите конфликти КНСБ. Здравейте. Здравейте.
Кризата COVID-19 със сигурност направи една нова организация на трудовия процес, такава каквато никога до сега не е съществувала. Показа повече възможности или повече проблеми? Нека така да започнем. Не е причината COVID-19 за това разпределение на пазара на труда и формите на работа. Още от преди повече от 10 години два пъти нараства процента на хората, които работят вкъщи и работят през платформи. Така че COVID-19 просто катализира допълнително разговорите, които сега следва да водим за работа от дистанция и формите на защита на работещите и най-вече за работното време. Да, през години са се увеличавали тези хора, но тази година със сигурност процентът е много голям. Много голям е. Знаете ли, че по статистика на Националния статистически институт над 50% от работещите българи използват онлайн форми за комуникация в работата си. От имейл до всички други платформи. Те са стотици, да не кажа хиляди. Не знам дали е удобно да ги кажа в ефир. Да, те се знаят така или иначе, но и хората са запознати. Но тогава да поговорим за това, от тук нататък тези навици и тази организация ще се запази ли спрямо работодателите, имам предвид? Харесаха ли си я? Действително, през последната година много неща се промениха. Промениха се както за работещите, така и за работодателите. Всички ние трябваше в рамките на няколко дни да прекроим своите навици, да прекроим трудовия процес и да може да се настроим към новите условия. Действително, много нови моменти възникнаха, както чисто технологични, така и психологически, защото цялата тази промяна, смяната на един режим с друг, няма как да не повлияе на трудовия процес. Но тук ще добавя, че така или иначе българското законодателство не е празно по отношение на дистанционната работа. Как се гарантира трудовете ни права тогава? Хайде да поговорим за това законодателно. Тя е уредена тази материя за дистанционната работа в Кодекса на труда и тук ще си позволя да направя един преглед на историята на това законодателство. Европейските социални партньори имат една автономия да сключват споразумения помежду си, които след това да се пренасят на национално ниво. И в рамките на този социален европейски диалог има сключено споразумение, което е свързано точно с дистанционната работа още през 2002 година. Да, но реално сега станаха малко по-различни. 2011 година то се пренася в българското законодателство благодарение точно на споразумение между социалните партньори. Така че ние имаме законодателно уреден тази материя. Да, но господин Капитанов, тогава разбирането за работен ден, за работна седмица, претърпя ли някакви промени? Чисто законово не. Госпожа Сариванова е напълно права, че в българското законодателство тези неща са уредени. Въпросът е друг. Доколко се спазва това нещо и доколко не спазването влияе на психическото и физическото здраве на хората. Изследванията показват, че в последно време над 30% от хората посочват, че работата от вкъщи предизвиква този елемент на синдрома да съм винаги на линия. Това означава, нали, да съм винаги на разположение 24 часа денонощно на работодателя си. Тоест след приключване на работното време много хора продължават да работят, продължават да получават нареждания по имейл, по някаква друга платформа, която използват. Така че една европейска директива, която в момента се готви, тя е много навременна и трябва да се случи от утрешния ден, за да може да се защити преди всичко здравето на работещите. Това не го ли съобразяват работодателите? Нарочно ли злоупотребя, така се задавам въпрос, или просто се случва? Надали голямата част злоупотребяват нарочно, както се изразихте. По-скоро действително става въпрос за един нов режим. Цялата тази тежест, която, разбира се, понасят работещите, се понася и от работодателите, защото те също вече трябва да променят и начина, по който и контролират работния процес. Абсолютно е прав колегата от КНСБ, че има много нови моменти, има много нови предизвикателства, с които се сблъскваме всички. Добре, има ли оплакване? Имате ли сигнали? Не са нови моменти, имаме сигнали. Темата за КНСБ не е нова. От преди две години в цялата страна направихме една кампания точно с тази тема и се срещаме с работещи от всички сектори. Няма сектор, без значение дали е в публичния или в частния сектор, където хората да не
не се оплакаха от някакви подобни злонамерени или пък от липса на хигиена на общуване дейности на работодатели. Ще ви дам само един пример. Мислите ли, че е редно работещ, без значение в коя сфера, да получава обаждане през нощта, за да може да свърши някаква работа още преди да започне работния ден? След което той се налага да събуди още 3-4 свои колеги, за да могат да свършат работа. Това, има сигурно професии, които това може да се случва и го налага просто професията. Не знам кое може да го налага. Знаете ли докато... Много са ни будили нещо? Нас през нощта като журналисти, само да ви кажа, не например. Не знам на работа сте, но това да със сигурност води до тревожност, до депресия, до изтощение, до проблеми с съня. И знаете ли кое е другото, което не си даваме сметка, че това влияе изключително много на семейните взаимоотношения. Нали знаете как на всички дечица и тинейджери в момента всички им казват, бе, дигни си главата от този телефон, бе, стига си идеално на компютъра, на таблета, ще ти си изкриви гръбнака, няма си хваниш гадже, ще ти закърнее мозъка, така както и тази грижа към децата, така трябва да и към работещите. Защото колкото повече се употребява с работното време, ние ще бъдем толкова по-физически нездрави, толкова по-психически нездрави, толкова по-лоши лични семейни взаимоотношения. Да, но нека да погледнем и от другата страна нещата към работодателя. Той как може да контролира човек, който не е там в офиса? Злоупотребява ли се в тази посока? Трябва да съм на работа, обаче си върша друга, домакинска, например. Ще започна от това, че е много важна разяснителната роля, която колегите от синдикатите извършват и обясняват на работещите техните права какви са. Това е много важно и работодателите също държим, работодателските организации държим на това. Със сигурност те им разясняват какви са правата им и по сега действащата уредба, че пак важат същите правила за работния ден, пак не може да има извънреден труд без да са на лице предпоставките, законовите предпоставки за това. Разбира се, че е много трудно и за работодателите, защото тук също могат да се използват вече съществуващите уредби, че той може да предостави и предоставя електронните технически устройства, но също това може да бъде и грижа на работещия. Но по всякакъв подобен начин и двете страни трябва да способстват за доброто протичане на работния ще процес. Ще продължи нашия разговор, но нека да го конкретизираме с един пример за това наистина как са взаимоотношението работодател-работник в тази ситуация. Примерът от Благоевград. Нека видим. Кристиан Ефремов е служител в международна компания в сферата на финансовите услуги. Вече почти година работното място е домът му. Началото при първата вълна бяхме принудени. В смисъл нямахме избор, трябваше да работим от вкъщи, защото в нашата фирма има и производство и трябваше да са по-малко хора в самата сграда. Казва, че спестява много време, когато не се налага да пътува до офиса, но работата от вкъщи има и много недостатъци. Трудно разграничаваш времето, когато работиш, кога почиваш, почивката не се усеща, но непрекъсто си пред компютъра. Вкъщи тези неща се преливат и неусетно прекарваш по-дълго време пред компютъра, определено. Кристиан е женен отскоро и е принуден да дели своето работно място със съпругата си, тъй като тя също работи от вкъщи. Когато аз съм в среща и тя е в среща, може и да си пречим и затова понякога се налага да се разделим. Но в повечето случаи си работиме в едно помещение и няма проблеми. Според Кристиан, качеството на работа не се променя, независимо дали си в офиса или не. И споделя, че ако може да избира, би редувал посещенията в офиса и работата от дома. Като цяло, според мен е наистина добре хората да могат да избират. Говорим за хората, които имат възможност да работят от вкъщи, защото в определени ситуации е предимство. Надява се, че когато нещата се успокоят, неговите работодатели ще помислят за вариант на редуване. И този репортаж доказва колко е трудно изобщо се докаже, например, извънредният труд. Има ли такава възможност? Има такава възможност. Въпросът е, че когато разпределението на работното време от дома е оставено в ръцете на работещият и предвид зависимостта му от работодателя, много често се злоупотребява с това работно време, дори и извън работното време. Искам да ви дам един пример как е решено това нещо в две от големите страни, Франция и Германия.
Примерно в Германия, в една голяма фирма за производство на автомобили сред Пернишкия регион е популярна. Още от 2011 година, това преди 10 години, менеджмента на фирмата е взел решение, че от 6 до 7 сутринта, от 18 часа до 7 сутринта, служителите нямат, им се блокират служебните имейли. Тоест, дори да искат те да влезнат в, да свършат някаква работа, чисто административно е забранен този достъп. Така че това е време за почивка. Във Франция с законодателство, което е предизвикано от синдикатите и работодателските организации. Там се прие закон, в който хората имат право след 6 часа да не вдигат своя телефон по служебни, заради, по служебни цели. Тоест да ги търсят клиенти, да ги търсят колеги, да ги търсят работодател. Тоест има начини по този и с този подход. Точно така. А що се отнася до това, колко сме ефективни работейки от вкъщи? Същото ли както в офис? Зависи от конкретния човек и зависи от конкретните екипи. Всичко е и до вътрешна организация във фирмата. Много е важно проблемите да бъдат решавани на фирмено ниво, там където хората най-добре се познават, най-добре познават клиентите си, най-добре познават същността на своята дейност и могат да уредят нещата много по-детайлно, отколкото биха били уредени на едно по-високо ниво. Но когато говорим за проблемите, които възникват, аз пък се сещам и за още един проблем, който за работодателите възниква. Това, например, е защитата на информацията. Там, където имаме фирми, които са с висока степен на важност при информацията. Това, когато се работи дистанционно, също се поставя под един риск. Така че, действително, проблемите са многоаспектни. Надяваме се, че ще можем да ги уредим и дано пък в един момент изчезне обективния фактор, който ни причинява всичко. Дано, аз лично пък и вие сигурно познавате хора, които от самото начало на пандемията работят от къщи, вече са забравили какво е да станеш рано сутринта и да тръгнеш на работа буквално, защото тръгването на работа да отиш просто в хола, например, да се отвориш лаптопа. Така е. И мечтаят за момента да се върнат към онази нормалност. Видяхме доста интересни сюжети в онлайн работни процеси. Продължаваме да следим какво ще се случи в следващите месеци, а тези неща, които маркирахме сега и законодателно, може би трябва да се помислят и от някои фирми. Не е само законодателно, всъщност, то е нормативно Точно така. Да, колективните трудови договори. Точно така. Ами, предлагам ви сега, уважаеми зрители, да завършим с нещо също доста любопитно, защото община Търговище прилага един нестандартен начин за събиране на местни данъци и такси. Платилите до края на месец април на лозите си наведнъж, освен че получават 5% отстъпка, участват и в жреби за разпределение на 40 броя предметни награди на стойност до 100 лева едната. Юти, кафеварки, микровълнови печки и други домакински електроуреди. Това са някои от предметните награди, които могат да спечелят жителите на Търговище, ако заплатят до края на април местните си данъци и такси и се включат в традиционната томбола на общината. Целта е увеличаване на събираемостта, а талони могат да попълнят всички без тези, които са регистрирани като фирми. Хъче е една от редовните данъкоплаци още в началото на годината. Попълва винаги талон за участие в жребия за разпределение на предметните награди в началото на месец май. Получавала съм 3 години награди. Да. Микровълнова, кафеварка и телевизор. Има хора, които искат да си плащат данъците редовно. Да, и да получават награди. Малко стимул на народа. Други, които също редовно си плащат данъците и участват в играта, но нищо до сега не са спечелили, не губят надежда. И пуснах талон да спечеля нещо, обаче не знам кой ще спечеля. Всяка година пускам, нищо не печеля. Ами как реагира? Някои искат веднага да се попълнят, някои викат оставете. Урната за събиране на талоните е в непосредствена близост до желаещите да платят данъци. Прозрачна е, подобна като на тези на изборите, подпечатана надлежно с печат на общината. Попълва талон, който му се дава от касата, с неговите данни и ги пуска в урна, която е до касите за плащане на данъците. Урната съответно е запечатана от нотариус,
Така че правилата, които сме ги изработили, ги продължаваме така както са били и в предходни години. Смятам, че това стимулира нашите съграждани да си плащат данъците и това доведе както в предишни години, така и очакванията са ни през тази да постигнем по-висока събираемост на местните данъци и такси. Тази година община Търговище не предвижда увеличение на местните данъци и такси. Изхождаме от това, че това е година, в която за първи път както община Търговище, така и другите общини в страната съставят бюджет в условията на епидемична обстановка. Собствените приходи, в които влизат данъците, за които говорим, са по-малко спрямо предходния бюджет с около 400 000 лева, но настоящия бюджет на общината бележи ръст и той проистича от трансферите от централния бюджет и преходните остатъци, които сме формирали от предходната година. Събираемостта на местните данъци и такси в общината е над 70%, което е над средното ниво за страната. Оттам ни увериха, че вече има интерес от техни колеги от други общини при организирането на подобни томболи. И след като ви събудихме на около 90%, за останалите 10 сега ще се погрижат Мария и Стефан. Добро утро! Утро, даже бихме казали повече от 10%. Определено. Ще започнем с горещата тема, която се обсъжда от доста време насам. Ваксина или отрова, за какво говорим всъщност, защо вярваме повече на конспирации, отколкото на специалисти. Експертното си мнение при нашите деца даде доцент Спас Пасков. А ще си говорим също така и за изкуствен интелект с потенциала на Шерлок Холмс. Ще си говорим и с двама прекрасни изпълнители, Димитър и Христо, които ще представят втория си албум Най-доброто време. Ще история покажем на България също така, разказано чрез киноархиви и... Едно великолепно ястие за всички любители на така истинската българска кухня. Крок матч. А, Хрис, знаеш ли какво представлява това? Митичното ястие от Северна България ще бъде тук на живо. Знаеш ли какво представлява крок матч? Очевидно е много типично за Северна България. Типично да. Като журналист ни отговори и да, така е. Аз лично не знам какво е това крок матч. Много силно се надявам сега в студиото да го опитам. Да, така че ще разбера. И аз така ще разбера. Благодаря ви. При това обаче в 9 с Румен Йовчев. Хубав ден до утре, точно в 6.